Добро утро! Вие сте с Денят започва сутрешният блок на Българската национална телевизия на 26 февруари. Повече от две години бившият главен прокурор Сотир Цацаров не е давал телевизионни интервюта, а от година и два месеца той вече е председател на антикорупционната комисия. С него ще говорим за исковете за конфискация на преимоти от обвиняемия хазартен бос Васил Божков, за противодействието на корупцията и конфликта на интереси. Ако искате да се вакцинирате, ще ви помогнем да изберете ваксина в разговор с доцент Нина Янчева, ръководител на катедрата по инфекциозни болести в Медицинския университет. И доцент Ангел Кунчев ще бъде при нас, за да го питаме кога ще има достатъчно ваксини за всички, които искат имунизация. Новините следи Юлия Наева. Добро утро, Юлия. Здравейте и от мен. Ние ще проследим предстоящата и днес видеоконферентна среща на евролидерите. Но разбира се, ще започнем с равносметката от вчерашните разговори, след като те не успяха да се обединят около вакцинационните сертификати. Ще погледнем, разбира се, и към актуалните данни за броя на поставените дози за денонощието и за разпространението на COVID-19, но актуалните данни показват, че 14% са новозаразени. Но над 20 000 пък имунизираните, при положение, че няма ваксини. Спортните събития ще следим с Иво Бързаков по традиция. Добро утро на нашите зрители. В спорта отново ще си говорим за скандала в плуването, тъй като вчера нашите състезатели имаха така разговори с федерацията, бяха изслушани от федерацията. Какво са казали на хората от федерацията, ще разберем малко по-късно в спортните новини. Иначе, ще погледнем и към мачовете от Лига Европа в вчерашния ден и интересните така отбори, които продължават в следващата фаза на турнира. А от теб, Кикерезова, ще разберем какво ще бъде времето до края на месеца, може би и на 1 март, когато прекрасно ще сложи мартениците. Прекрасно ще е времето, защото ние така ще си го направим такова. Иначе днес се насладете на безкрайно хубави и топъл ден. Освен това, както и вчера ви казах, в края на седмицата, в началото на следващата ще захладне. Но пък какво лошо виждаме в това? Все пак сме края на февруари, началото на март. Така че, както казахме, използвайте това време. Във Фейсбук, Денят започва БНТ, ви питаме, трябва ли да се погасяват по давност дългове. Отговорете с да или не. Заедно с редактора Габриела Гаврилова поканихме омбудсмана Диана Ковачева, за да сме ви полезни. Какво да направите, ако колекторски фирми ви притискат за стари задължения? Следват новините в 6 с Юлия Наева. Специално за БНТ. Сотир Цацаров за корупцията, конфискацията на незаконно придобито имущество и исковете срещу обвиняемия хазартен бос Васил Божков. Въпроси и отговори за ваксините, за ръста на заболели и разхлабването на мерките. Гост доцент Ангел Кунчев. За правата на гражданите и защитата им. Националният омбудсман Диана Ковачева с препоръка към фирмите за събиране на вземания. Решения в кризата. От какви промени се нуждае туристическият сектор след пандемията? Как се готвят заведенията да отворят от 1 март? Наживо от Пловдив. Мерките за безопасност в самолетите и как се промени авиацията? Сега отново към Иво. Благодаря ти за така подобната прогноза. Както виждам, се очертава да бъде нормално за сезона времето около националния ни празник, 3 март, един от най-хубавите празници, които трябва да почитаме. А сега продължаваме с актуалните новини от вчерашния ден. Страната ни може да получи едва 40% от очакваното до този момент количество ваксини на AstraZeneca. Фирмата на този етап няма да достави договорените дози. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на оперативния щаб. Заради липсата на ваксини, зелените коридори за свободно вакциниране на желаещи спират само няколко дни след като бяха организирани. Надбягване с вируса. Така здравният министър определи ситуацията в момента. И на този фон той обяви за поредната неспазена уговорка от фирмата, която трябваше да достави оксфордската ваксина. Уважаеми представители на AstraZeneca, нека да съм пределно ясен. Нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо,
На полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели. Нямаме нужда от подобен тип учтивости. На 15 февруари бяхме информирани, че до края на месец февруари България предстои да получи две доставки съответно от 87 000 и 54 000 дози. Всъщност разбираме, че в страната ни няма да постъпи нито една от тези доставки. Описаните по-горе факти доказват, че AstraZeneca няма да изпълни ангажимента си за доставка на 142 437 000 дози до края на февруари. Нещо повече, вчера с изненада научихме, че на 1 март България евентуално ще получи 52 800 дози, а не очакваните 142 437 000 ваксини. Въпреки забавянето на доставката, Ангелов увери, че няма основания за притеснение за хората, които вече са с поставена първа доза на AstraZeneca. Те ще получат и втората си доза от ваксината. Поради изчерпване на ваксините във вакцинационните центрове, зелените коридори в болниците временно се преустановяват. Към днешна дата има налични около 39 000 дози на AstraZeneca, около 30 000 са наличните ваксини на Pfizer, 12 000 на Moderna от днес. Ако ваксините дойдат и това количество, което очакваме да дойде 52 000, дойдат в събота, те ще бъдат разпределени веднага, да стигнат максимално бързо до вакцинационните центрове. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. У нас се наблюдава ясна и отчетлива тенденция за увеличаване броя на вакцинираните. За последното денонощие те са над 20 000. Паралелно с това обаче има и тенденция за увеличаване на случаите на новозаболелите за последните 3 дни. 14-дневната заболеваемост продължава да показва ръст и той продължава да бъде за сега в нисък темп, като положителното е, че поне за сега смъртността не следва този ход, а задържа едно постоянно ниво на цифрите и по-скоро сме в плато в това отношение. Към момента има няколко болници, които са запълнили капацитета си на 20%. Това са първите лечебни заведения, които започнаха да лекуват пациенти с коронавирус. Как ще се реши проблема с доставките и кога ще има отново масов достъп до ваксини, ще говорим в минутите след 8 с доцент Ангел Кунчев. Броени дни преди отварянето на заведението у нас, стотици обяви за набиране на персонал в Пловдив. Например, най-търсени са готвачите, защото голяма част от тях са сменили професията си, за да преживеят 6-месечният локдаун. Има ли кой да обслужва клиентите? Нели Ангелова се срещна с хора от бизнеса? През последните 3 години Йордан е работил като готвач. След първото затваряне на заведенията става служител в фитнес. А негови колеги са започнали в строителството, в транспорта или в големи предприятия. В момента среща десетки обяви за работа в кухня, но не смята да кандидатства. Аз лично съм ги преглеждал доста от тях. Поне по моя преценка е за в рамките на няколко месеца. Не е нещо сигурно. Йордан очаква и драстично по-ниски заплати в бранша, докато бизнесът си стъпи на краката. Те няма да работят на пълния си капацитет, което означава, че хората ще стартират в пъти по-малко месечно заплащане и в по-малък състав. В това заведение ще търсят още двама готвачи и веднага щом отворят. Имайки предвид, че, например, едно голямо предприятие дава 5-дневна работна седмица през деня и един ниско квалифициран готвач, той взима такава сума, която може да взима в същия завод. Защо трябва да работи като готвач? Той си прави сметката, че там ще е по-подсигурен и ще е целогодишно. От браншовата организация и ресорното министерство имат резервен вариант – да внасят работници от чужбина, основно от Украина. Водят се преговори държавата да поеме финансирането на техните PCR-тестове за влизане у нас. Ние реално, за да стигнем някакви норми на обслужване, качество, нали, в обслужването, тези 35 000 човека ние трябва да ги набавим от някъде и лека по лека да си ги върнем.
В бранша са категорични, че за да си върнат персонала ще предложат добри заплати, защото ако се въведе по часово заплащане, кандидати няма да има. В национален мащаб обаче 30% от заведенията, ресторантите и хотелите в страната няма да отворят врати за посетители от 1 март. Една част от заведенията са преустановили дейност заради фалит. Само в Русе техният брой е 40. Други са решили да изчакат активния летен сезон, съобщават от сектора. Докато ресторантьорите се чудят дали ще успеят да посрещнат новите клиенти, туроператорите се чудят как да се разплатят с старите. Лоша новина за тях. От бранша поискаха помощ от държавата в размер на 69 милиона лева, защото иначе няма да могат да върнат парите за предплатените и отменени пътувания. Причината е, че от 13 марта започват първите падежи за възстановяване на средства, а България е единствената страна без гаранционен фонд. Отпуснатите до сега 51 милиона лева в помощ на туроператорите не са достатъчни, смятат от Обединение Бъдеще за туризма. Допълнителен капитал от 69 милиона обаче би подал спасителен пояс на бранша, който не работи нормално вече година. Те са готови да върнат сумата чрез вноски в гаранционния фонд за срок от 3-4 години. Парите, които клиенти са превели към нас, ние вече сме превели към партньори, а в същия момент тези партньори също са в същата ситуация и не могат да ги възстановят. Те казват, ще ги ползвате в бъдеще, но нас закона ни задължава да ги възстанови в 14 дни. Тоест, ние сме между чука и наковалнята, между клиента и нашия партньор. Един фонд за гарантиране на пътуванията управя именно тази ситуация. В момента в България има застраховка туроператорска отговорност, но нейният таван е 1 400 000 лева, а оборотите на фирмите са в пъти по-високи. Освен това, застрахователите отказват да покриват ваучери. Около 320 000 души са засегнати от анулирани пътувания заради COVID ситуацията. Тоест, тези 320 000 души всички са с ваучери или с споразумения някакви и чакат да им бъдат възстановени парите или пък да пътуват. Пътуванията обаче все още не са сигурни и зависят от директивите и на другите страни. Така, ако чакате да пътувате с автобус до Истанбул, например, за 3-дневна екскурзия и сте платили 250 лева, ще трябва да извадите още толкова за PCR-тестове. Това беше моето искане вчера на срещата с Министерство на здравеопазването за български граждани, които се прибират на територията на България. Поне тези, които са вакцинирани, да може да отпадне PCR-теста. Надявам се горещо да го възприемат, защото все пак това е възможност, нали, на голяма част от хората да не плащат всички тези суми, защото сумата на PCR-а никак не е малка. Туристическите организации се надяват за в бъдеще да може да се пътува без PCR-тест, а с вакцинационен паспорт. След 7.30 с Румен Драганов ще говорим за необходимостта от създаване на гаранционен фонд и как туризмът може да излезе от кризата. А сега поглед към предстоящата данъчна кампания. Внимание! Данъчните вече ще следят и доходите от продажбите ни в интернет. Доходът от онлайн търговията в данъчните декларации, но не всички, които са продавали стоки и вещи в мрежата, обаче са длъжни да плащат данък за спечеленото. Предварително попълнената декларация ще е достъпна онлайн на 8 март, а заради почивните дни около Великден, срокът за подаване и плащане на данъците е до 5 май. Валя Петрова често си купува книги онлайн от книжарници и от други любители на четенето. Използва специализирани платформи, в които понякога продава вече прочетените книги. Не ги продавам с печалба, а вложените пари аз ги продавам под коричната цена, за да могат да се продадат и да си спестя място, така да се каже, вкъщи за нови книги. Валя разбрала, че данъчните следят онлайн продажбите под лупа. Притеснена е, че може да се наложи да декларира и плати данък за спечеленото от книгите втора ръка. Като ще трябва да плащам и данък на държавата, по-добре да ги подаря и на някоя библиотека и хората да си ги четат. Тази година в предварително попълнените декларации НАП ще включи дохода от онлайн търговия. Когато човек продава личните си вещи, без значение дали са нови или употребявани, за него няма нито задължение да подава данъчна декларация, нито да плаща данъци. Но съгласете се, в случаите, в които някой е продал 200 мобилни телефона през годината, неговата дейност е търговска същината си. В тези случаи хората ще трябва да погледнат декларациите си и да коригират данните, ако се налага, и да платят дължимия данък от 15%. В попълнената декларация има и друга новост. Евентуалните доходи от продажба на автомобил, ако автомобилът е бил собственост на продавача по-малко от една година.
В тези случаи продавачът ще трябва да плати данък за сумата, която е спечелил при продажбата на колата. Тази година НАП дава право на хората с надвнесен данък да изберат дали да го получат по банков път или да го оставят за бъдещи плащания. 5% отстъпка от дължимите данъци ще има за хората, подали декларациите си онлайн до края на март. Монтираните след 25 октомври миналата година водомери и топломери трябва да имат функцията за дистанционно отчитане, реши парламентът. Новите сгради пък трябва да са с ниска енергийна консумация, близка до нулевото потребление. Настъпили краят на инкасаторите и топлинните счетоводители по домовете ни? Отговорите сега. Крайният срок за преминаване към пълен дистанционен отчет на парно и вода е 2027 година, решиха депутатите. Ако преди това се наложи да смениме топломер или водомер заради изтичане на годността им, то новите уреди трябва да бъдат с дистанционно отчитане. Народното събрание реши още от тази година всяка нова сграда или сграда, на която и предстои реновиране, да се проектира с енергопотребление близко до нулевото. Вижте и подробностите. Ангел Калчев живее в 300-ен апартамент в Русе, отоплява се с парно. Изчислява, че за да подмени всички замервателни устройства, ще трябва да направи сериозна инвестиция. Един такъв уред с дистанционно отчитане ще струва около 96 лева. Вкъщи имам 4 радиатора, като всеки един от тях има топломер и още 4 штранга, за 2 за топла и 2 за студена вода, което значи, че тези уреди при мен са 8. Това са малко под 800 лева разход, който със сигурност ще се отрази зле на бюджета на семейството. Положителната страна от гледна точка пандемия е това, че няма да влизат външни лица в апартамента. Второто нещо е, че няма да се ангажираме, че точно в определен час ще мине инкасатора. Според вносителите на законопроекта, чрез дистанционния отчет, фактурите ще станат ежемесечни и ще отразяват реалното, а не прогнозно потребление. До 2050-та България трябва да бъдат санирани 60% от жилищния и близо 17% от нежилищния фонд, предвижда Националната стратегия за подпомагане обновяването на сградния фонд, част от Закона за енергийната ефективност. От левицата обвиниха управляващите, че прехвърлят цялата отговорност за енергийното обновяване върху частния сектор и предложиха всяка държавна организация да реновира 5% от разгърнатата площ на сградния си фонд всяка година, като за целта представи подробни планове, времеви разчети и нужното финансиране, което да залегне и в годишните им бюджети. Няма как да подкрепяме една политика на държавата, която е едностранна, която не е балансирана, която не е свързана с това да изпълнява собствените си ангажименти. Управляващите не се съгласиха. В закона ясно е разписано ангажимента както на общините, така и на държавата и на държавните предприятия за поемането на ангажиментите и покриването на критериите по енергийната ефективност, както и разчети в бюджетите на съответните организации за покриването на тези критерии. Ефектът от прилагане на мерките за обновяване на сградния фонд до 2300 ще доведе до спестяване на близо 3000 гигават часа годишно. И след Николай Минков за едно от последните решения на настоящото Народно събрание, поглед към следващото. Коя партия с какъв номер на бюлетината ще се яви на предстоящите парламентарни избори? Жребият е на 2 март. Заради мерките за сигурност на тегленето ще присъства само тесен кръг от хора, а всичко ще се предава на живо по БНТ2. Жребият тази година ще бъде различен, с ограничен достъп на медиите, с по един представител на партия и по двама на коалиция. Ще се излъчва по БНТ-2, сами разбирате, поради здравната ситуация, пандемичната обстановка, тъй като струпване на много хора не е препоръчително. По-голямата част от членовете на районните избирателни комисии вече са вакцинирани. Тече и вакцинация на бъдещите членове на секционните комисии, казаха от ЦИК. Но тъй като това е децентрализирано, нямаме такава точна цифра. Идеята, с която изтегляхме по-рано назначаването на секционните избирателни комисии, е именно тази, за да могат да бъдат вакцинирани с първа и втора доза. По предварителни данни на ГРАО, в България има 6 732 316 избиратели. Извън страната вече са подадени 48 477 заявления за гласуване. От тях огромната част онлайн. За сега 10 000 са заявленията в Турция, 9 300 в Великобритания, 6 800 в Германия и 4 400 в Испания. В момента имаме още
достатъчно време, до 9 ли вече? 9. До 9 е датата, в която могат да се подават още такива заявления. ЦИК е приела решение, че с лични документи, чийто срок е изтекал от 13 март 2020 до датата на изборите, ще може да се гласува. Гражданите могат да проверят къде ще гласуват на интернет страниците на ГРАО и ЦИК. Окончателно, регистрирани са 23 партии и 8 коалиции, 8 партии не са получили регистрация. Железните и грозни перфоратори и хартиените билети, познати от средата на миналия век, най-накрая отиват в музея и историята. От вчера в София може да пътувате в градския транспорт с еднократен електронен билет, купен през телефона. Продават се в сайта на Центъра за градска мобилност, от който досега купувахме електронните дневни карти. Цената на електронния билет е 1,60 лв. За да го купите, трябва да се регистрирате в сайта на Центъра за градска мобилност. Плащането става с дебитна или кредитна карта или през мобилния оператор, с който имате договор. С него може да пътувате в метрото и в наземния градски транспорт. Задължително трябва да го валидирате през устройството до вратите и да го показвате на контрольорите за проверка. След като валидирате билета, той е за еднократно пътуване. Не следва да го използвате в друго превозно средство. И след час и половина този билет ще изчезне от вашия профил. Билетът трябва да бъде използван в рамките на деня, в който го купите. От днес продават електронни билети през телефона. Вие бихте ли си купили? Не, аз съм дома, пенсионерка. До момента все още съм с месечна карта, но се заинтересувам и по-удачна. Електронният билет е една от услугите от новата тикет система в столицата. Очаквайте възможността да заплащате с безконтактни банкови карти в наземния транспорт, както и естествено удобството за да зарежете вашата карта за столичен градски транспорт през интернет сайта на Центъра за градска мобилност. Всички тези нови услуги обещават от Центъра, че ще бъдат активни в края на месец май. Психолози влязоха в спор заради законопроект, който цели да определи кой при какви условия може да упражнява професията си. От една страна, Дружеството на психолозите е внесло предложение за такъв закон, който вече е одобрен на първо четене в Народното събрание. А днес предстои да бъде гласуван на второ четене в пленарната зала. За пореден път проектозаконът предизвика дебат в общността. Училищните психолози и педагогическите съветници смятат, че процедурата по приемането на текстовете била бърза и това създава притеснение. Двете страни в спора вижте в репортажа на Татяна Йорданова. Да си психолог в България е най-честото желание сред студентите, поне в последните години. Тези, които получават титлата психолог, влизат на територия, на която няма никакъв закон. Никога не е имало. И всички опити да се приеме закон са били неуспешни. Затова години наред на пазара има психолози-шарлатани. Действащите психолози са на едно мнение. Ние сме за това да има закон. Въпрос е какъв е този закон? Точно този въпрос разделя психолозите. Законът, който трябва да ги обедини като съсловие, ги раздели, защото изглежда отразява интересите само на половината от тях. Дружеството им създаде проект, Здравната комисия го прие и го предложи на Народното събрание. Но някои действащи психолози казаха, че през целия този път тяхното мнение не е било взето. Без участието на всички, които би засегнал такъв законопроект. От дружеството казват, че са прочели тяхното становище. С Цветен Фулмастер цялото това нещо се оглежда. Но не са съгласни с мненията им. Така спорни остават твърде много точки. Всички тези психолози трябва да членуват в дружеството и могат да бъдат глобявани при нарушения. Има противоречие с закона за административните нарушения и санкции и с кодекса на труда. Значи, само нашия работодател може да ни санкционира, ако има защо. През три юридически агенции сме минали, за да стигнем до този закон. Условията, които ще определят кога и кой ще бъде глобен, също липсват в закона. Ще бъдат дефинирани в етичния кодекс. Това означава, че те могат да бъдат променени по всяко време без съответните законови процедури за това. Така предложения закон не определя и каква ще е йерархията при различните нива на образование. Не е все едно и също, ако един
на бакалавра по психология, работи в нашата сфера и такъв, който има и магистърска програма по психология. Тези, които са писали закона, казват, че са спазили всички важни стандарти и проектът е писан цели 2 години. Тези, които не са участвали в писането му, обаче искат нов, с нова дискусия и повече обсъждане. От дружеството твърдят, че са готови да обсъждат. Нашата мисия е да помагаме на психологията и на психолозите, не да водим война. Днес депутатите ще решат дали да приемат този закон. Ако го приемат, спорът остава. Ако не го приемат, законът се отлага за пореден път. Следва кратко прекъсване, а след това заедно с колегите ще направим поглед към социалните мрежи, така че останете с нас. Специално за БНТ. Сотир Цацаров за корупцията, конфискацията на незаконно придобито имущество и исковете срещу обвиняемия хазартен бос Васил Божков. Въпроси и отговори за ваксините, за ръста на заболели и разхлабването на мерките. Гост доцент Ангел Кунчев. За правата на гражданите и защитата им. Националният омбудсман Диана Ковачева с препоръка към фирмите за събиране на вземания. Решения в кризата. От какви промени се нуждае туристическият сектор след пандемията? Как се готвят заведенията да отворят от 1 март наживо от Пловдив? Мерките за безопасност в самолетите и как се промени авиацията? Добро утро отново. Вече сме с Юлия, с Ева и с Иво в студиото, за да погледнем към социалните мрежи. Първо обаче, какво се случва с нашата анкета? Днес ви питаме, трябва ли да се опрощават по давност дълговете, за да отговорете с харесвам, а за не с намръщено. 19 души казват да, 2 не. Има и интересни коментари, разбира се. Елена Влахова ни пише, че но не и милиони, само дългове на физически лица под 100 000 лева. Кристина Василева казва, считам, че всеки трябва разумно и отговорно да преценява възможностите си да тегли и съответно да изплаща задълженията си. Може би трябва да се намери друг подход за подпомагане на хората, изпаднали в невъзможност да обслужват кредитите си, отсрочки, преразглеждане на периода и така нататък. Само до 20 000 лева на физическите лица пък предлага Диана Иванова. Така или иначе ще говорим с омбудсмана Диана Ковачева заради това, че много от колекторските фирми притискат хората по всякакъв начин да изплащат дългове, които са с изтекла давност. Но и нещо друго ми направи впечатление. МВР са твърде упорити в това да ограничават права на хората. И отново, само че в правилника за дейността на Вътрешното министерство въвеждат онова, което съда отмени. А именно да могат да ти взимат книжката и да ти събират неплатени глоби по границите, когато тръгнеш да пътуваш някъде. Това е в чужбина, го правят отдавна. Така, Диана, да, каде обаче в България малко конституцията не го разрешава. Имаме и решение на Конституционния съд по темата. Върховният административен съд също отхвърли тази възможност и казаха на МВР, че трябва да намерят друг начин, по който да събират дълговете, след като а не се чрез такъв тип ограничаване на права, което Конституцията не позволява. А ти смяташ ли, че трябва да се опрощават дълговете и под какви условия? Аз смятам, че всеки трябва да си плаща дълговете, но когато парламентът е решил, че има някаква давност, пък никой не би следвало да се опитва да я заобиколи. Не мислиш, че трябва да има някакви условия. Не можеш да изтеглиш да ти отпуснат някакви милиони и после другите редовни платци да изплащат и твоите, защото те банките никога няма условия, да са назад. Условия трябва да има. Това, че парламентът е приел не особено съвършен закон, е едната страна на въпроса. Но той вече е закон. И ти да го заобикаляш по някакъв начин... Просто мисля, може да се обнови, да се добавят... Много сериозно. Да. Нека си кажа... Със сигурност за това ще е разговор, ще се включат активно. За по тази тема, в крайна сметка, един човек го бяха питали дали се притеснява от COVID-19, че може да умре от COVID-19. Той беше казал, не, аз имам кредит. Сега ти споменах.
COVID-19. Ние с колегите ще ви покажем ни различни истории, как именно коронавируса промени живота на героите, така да ги определим, с които се срещна Цанка Николова. На сайта ни BNT News.bg има различни истории на хора от различни възрасти, с различни професии. Виждате, ето, бармен в неплатен отпуск, брокер на недвижими имоти. Има млада майка също така, която е родила преждевременно след именно прекаран на COVID-19. Така че как именно този вирус се променил начина им на живот, може да прочетете в тази публикация, която вече е качена. Ще си позволя да цитирам някои от тях. Ето, най-тежко ми беше да свикна, че вече не мога да пея с децата, защото за мен най-лесно език се учи чрез музиката. Става въпрос за учител по немски език, Полина Трифонова, но и още така интересни неща може да откриете тук. Така, тук Камперник. Това е Камперник. Няколко красиви пейзажа в пернишкия квартал Мошино. Така те са свързани с навика ни да си изхвърляме буклуците там, където ни падне, и да чакаме някой да почисти след нас, което ми е доста странен навик на мен. Всички винаги сме се изумявали от това решение да изхвърлиш нещо просто и така в природата. Кой да мина да почисти след теб? Да, погледнете сега. Тук има всякакви видове пластмасови бутилки. Добре? Дрехи. Какво ли? Добре? Голяма част от тези хора, които хвърлят, в същото време винаги недоволстват от начина, по който изглежда околната среда. И от това, и че дават... общината не е отишла да почисти именно това, което те са изхвърлили. И дават пример чужбина колко било чисто, как няма такава мизерия и така нататък, но сами направят нещо по въпроса. Следващия пример е подобен. Той е от Самоков. Аксиния Томова е автор на сигнала, който сега ви показваме. Жената пише, че месеци наред не е видяла въпросната детска площадка да се почиства и не може да се справи. Една птичка пролет не прави, казва тя. Очевидно е опитвала няколко пъти сама да събира отпадъците. Да не говорим, че две люлки не може да бъдат осигурени, пейките са счупени, оградата също. Така че освен въпросните буклуци, вандалските прояви, счупените съоръжения, където би трябвало да се играят деца, са факт. Сега, аз обаче едно не мога да разбера. Как е възможно да отидеш на една детска площадка, където дори да не си родител сега, след година, две, три или пет може да станеш родител и да я потрошиш? И аз не мога да се го обясня. Защото те, може би, тези подрастващите са тези, които дори подрастващите. Той е въпрос на някакво възпитание. Разбира това, се, че е въпрос на възпитание. Точно, да. Това е, че те явно искат нещо по някакъв начин да изпъкнат пред останалите си приятели. Как изпъкват? С някаква сила, че тук сега ще потрошим. Агресията надделява, да. Да. То други въпрос е какви символи има на почките на детската площадка. Ако забелязахте. Сега ли казвам? Да. Не исках да го акцентираме, защото все пак. И към Варна, Варненското езеро. Ние сме показвали замърсяването на Варненското езеро. Иво, ти със сигурност помниш преди около месец, ако не се лъжа, авария на тръбопровода, който минава оттам. Бях потресен, обаче, че я бяха укривали. Точно така. Емил Димитров назначи проверка за укриване на информация. Тук дори може има и атмосфера от видеото, ако може да чуем, но човека се възмущава. Да, ето, чуйте малко. Просто нямам думи. Даже не знам точно какво е. Може би най-вероятно е ражда. Така, човека се възмущава от мътността на водата, от качеството й. То като се изсипва цялата канализация на един огромен квартал. Именно. Даже, нали, не само на квартала, а и на вилната зона Галата в това място. Точно така. Нали, какво можеш да очакваш? Аз по-скоро не смятам, че е ражда, че... И мен не съм. И аз се присъединявам към това мнение. Да. А цялата екосистема отива по дяволите по този начин. И какво трябва да се направи в тези моменти?
Освен ние тук сега да се възмущаваме в студиото. Трябва да се възмущават и другите хора, които в крайна сметка, като се съберат повече възмущаващи се, някой ще обърне внимание, защото ще си даде сметка, че следващите избори може и да не ги спечели. Ами да, хайде. Гледайки тези кадри, определено българина не трябва да стъпва на Марс, тъй като може това да последва и там. Да, това е от Варна. Алекс Златев е автора на сигнала. Човек е чакал 20 минути, е слязал от автобуса, след като се е опитал да си вземе билет от машината. Ето, виждате на таблото, ясно се вижда, дължимата сума е лев, наличния кредит е 2 лева, съответно рестото от лев е останало в машината, не е дочакал, трябвало да е слезе. И някои от коментарите в тази връзка са, че за една спирка със сигурност едва ли ще прибегнеш до това да си купиш билет. И се отказват хората. Прави ми впечатление, че тук хубаво, може би е имало някакъв технически проблем, може и да е често, не можем да знаем. Но, например, когато влизаш в метрото и си плащаш на автомат, не винаги ти връща цялото ресто. Лъжете с част от рестото. Въобще, нека си имам чувството, че някои неща се правят наполовина. Тук в метрото, например, половината ескалатори работят. Другата половина не работи. И като попиташ защо, ти казват, питай полицая. Питам полицая, полицая вика, бе, казаха ми, че за да не им се износва нещо, затова само половината работи. Абсолютна дивотия. Сигурно има някаква логика. Каква ние не може да открием този ескалатор там. Шегувам се, разбира се, това е много странно. На Софийския университет един ескалатор не работи от години. А той винаги... Да. Този от тази страна, от Камурлов мост. Камурлов мост, да. И очевидно, че има нещо с изпълнението, защото в един обект, който е на частен инвеститор, ескалаторите работят, например, в сградата срещу БНТ. В метрото, видиш ли, изведнъж не работят. Имам чувство, че са втора ръка ескалатори. Да, обаче не е ли общината, която е поръчител на този обект и тя после трябва да търси гаранция? Това се опитвам да намекна, да, че когато е частният инвеститор, търси всичко, а пък когато, нали така, кучета го яли. И после го оправяме, когато е свършило. Хората сега си казаха гаранционния срок. Да. Спирката между театрална и Хаджи Димитър вече не работи. Вие сега тук за един ескалатор се джавкате. Така, сега тук имаме пак Варна. Хейтерите ще кажат, че никой не забелязва малките улички във Варна, но не. Ето днес попълниха дупка по дупка и нашата, ни повече, ни по-малко. Само, че попълването е, както виждате, по един доста странен начин, включително част от материала, с който са попълвани, не е почистен. Което пък е другото. Минава майстора като котката на нивата да си свърши работата. Затова някои хора сами прибегнаха до асфалтиране на дупките по улиците. Да, един възрастен човечец. От Бургаско село, ако не се лъжа, беше, който сам запълваше дупките по асфалта. Тук това не мога да се ориентирам откъде. Може би пак е от Варна. Това е район Студентски в София, ми казва Габи Гаврилова. Парка на Студентски път. Да, те и студентите, като подрастващите, както казваш ти. Погледни. Що трябва да изриташ кошчето и да го разсипеш? Не може да не са студенти, защото това, там вече има доста... семейства, нормални семейства за деца, така че това явно е в някакъв парк. Район Студентски отдавна вече не е с студенти заселен. Така е. Жалко. Вижте кучето колко странно гледа към това, което е сторено. Знаете ли, сещате ли се тази публикация? Беше свързана... Вижте какъв хубав кабел тук изникна. София, спирка, завод за автомобилни губи, динамик. Чуден кабел, който може да убие следващото човешко същество. Институциите къде са, питат хората? Е, нормално къде да питат къде са институциите. Трябва да се пускат и сигнали. Защото няма кой да обикали да търси. Да. Трябва да се пускат и сигнали, но съм гледала интервюта с хора, които пускат сигнали и които казват, че след това никой не им обръща внимание, нищо не следва от тях. Просто глас в пустиня. И нека нещо хубаво да видим. Една снимка на Добромир Рейнов от Черни връх. Това е залез над Черни връх. Просто една красота. Малко хубаво, да.
Значи аз съм съгласен, че трябва да се подават сигнали, но например за въпросното орехче, понеже живее съвсем близо. Кое е орехчето? Което е захранвано с кабела, който уби детето пред болница Иван Рилски. Аз лично съм подавал сигнал, че там има такива павилиончета, а няма елементарен навес, под който хората да чакат, защото там са болница до болница, да чакат, когато вали дъжд и духа вятър. Да. И какво се е случило с това? Нищо. Както виждате, стигнахме до тази ситуация. Пред ВМА спирка, пак пред много болници, няма спирка с навес. Дори да не е пред ВМА, където и да е спирка. Не, казвам такива, които, да речем, в някаква степен трябва да бъдат някакъв приоритет, защото се очаква там да чакат и трудно подвижни хора, хора с проблеми, хора, които дори заради това, че ходят на лекар, трябва. На никой не му дреме. Сансьорите. Наскоро от Русе колегите показаха пък за едно от ДКЦ-тата трудно подвижни болни хора, които трябва да посещават. Не могат да ползват асансьора, защото е счупен и трябва да качват, да речем, 5 етажа пеша, което е абсурдно. Особено за инвалид, ако се наложи наистина да посети лекар. И сега, точно преди малко, Ева забеляза, че е издригнал вулкан от... Синабунг в Индонезия. Да, и ако можем да видим снимките, са наистина впечатляващи. И вчера си говорихме за тези природни явления и катаклизми. Ето виждаме един храм, който най-вероятно ще бъде в пепел, ако въобще остане здрав, ако не е пометен от лавата на вулкана. Красиво е, но да не си там. Така на снимките ние. Точно така на снимки. Да го гледаш отдалеч. Да. Все пак е доста впечатляващо хората, които ги заснемат тези снимки и видеята. Представям си, нали, какво е да си на тяхно място. Те, разбира се, са от безопасно разстояние ги снимат, но е доста красиво. Има и тъга, и красота в тази снимка, която виждаме в момента. Дано да се запази този храм. Сега това явно е от Иво. Да, точно така. Аз исках да ви така презентирам едно момиче, което тренира в Академията на Рафаел Надал и поне провела тренировки. Това е Роси Денчева, която е доста така млад състезател и на практика е така един от малкото наши спортисти, които имат възможност, тенисисти, да тренират в тази Академия на Рафаел Надал. Тя е на около 14-15 години, не съм сигурен за точната и възраст, но в този възрастов диапазон са нейните години. Един страхотен талант, който според мен така заслужава малко повече внимание, а и факта, че тренира в Академията на Рафаел Надал, може да доведе тя да се превърне в следващата ни голяма звезда в тениса. Защо не? Да го погледнем това видео. То е малко забавно, така за феновете на футбола, след което предлагам и да преминем към спорната тема. Колко хора според вас са в тази кола? Ми доста. Както видяхте, така са се преоблекли като и са се маскирали като така бразилски футболисти. Е, сега ако и оттам излезе някой... Начало с Неймар, Габриел, Роналдиньо, общо взето... Горе-долу така изглеждат хората, които ходят да играят на малки вратички. Те си представят, че са Неймар и компания. Ще имаме ли време за това видео? Да го погледнем все пак. Смесване на два спорта. На Майкъл Джордан му казваха въздушния, на това момче не знам как трябва да му кажат. Ледено въздушния. Ледено въздушния. Определено доста атрактивно изпълнение. Добре, понеже Иво Бързаков и неговия редактор Бюлен Пимюно са приготвили доста интересни спортни новини, предлагам да минем към тях. Специално за БНТ. Сотир Цацаров за корупцията, конфискацията на незаконно придобито имущество и исковете срещу обвиняемия хазартен бос Васил Бошков. Въпроси и отговори за ваксините, за ръста на заболели и разхлабването на мерките.
гост доцент Ангел Кунчев. За правата на гражданите и защитата им националният омбудсман Диана Ковачева с препоръка към фирмите за събиране на вземания. Решения в кризата. От какви промени се нуждае туристическият сектор след пандемията? Как се готвят заведенията да отворят от 1 март? Наживо от Пловдив. Мерките за безопасност в самолетите и как се промени авиацията. Вие сте с Денят започва сутрешният блок на Българската национална телевизия. Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. 35 нови огнища на африканска чума по свинете са открити в съседна Румъния. 21 вече са ликвидирани. На този фон свинекомплексите в Русенско затягат още повече мерките за биосигурност. Заради заразата преди 2 години в трите големи индустриални ферми в района бяха унищожени над 85 000 прасета. А съдебните дела за обезщетенията все още не са приключили. От началото на годината у нас има само едно отстреляно диво прасе на остров Батин с положителна проба за африканска чума. Това обаче не успокоява свиневъдите. Напротив, наясно са, че чумата не си е тръгнала. Две от огнищата са само на 10 км от Русе в окръг Гюргево. Заразата не се връща, тя все още е около нас. Не може да говорим, че опасността е отминала. Има е около нас. Мерките, които са въведени за биосигурност, трябва стриктно да се изпълняват, за да не се допусне повторно навлизане на заразата в стопанството. Но когато започнеш да прехвърляш отговорности и да казваш аз всичко съм направил, някой друг е виновен, тогава нещата не се получават. Затова мерките са повече от драстични. В свинекомплекса в Бръшлен вече се съвземат от кризата, която удари бранша. След като започнаха от нулата, в момента във фермата отглеждат 26 000 прасета. Мерките се започват още тук, от, буквално от това място, което се намира на около 500 метра от портала. Всички автомобили спират тук и без измиване и дезинфекция към портала не се продължава. Изграден е сух филтър на портала на фермата, в който всички влизащи оставят обувки, лични вещи, обуват служебни обувки и с тях се продължава навътре към баните и съвлекалните. И забранено е внасянето на абсолютно всичко. Нищо не влиза във фермата без да бъде дезинфекцирано. Електропастир, бетонна ограда, мрежа, бодлива тел и още една ограда пазят свинекомплекса от проникване на африканската чума. Получава се една буферна зона около цялата ферма. На работа са се завърнали всички 55 служители. За по-голяма сигурност никой от тях не отглежда прасета в двора си, а работодателят предоставя на семействата им месо безвъзмездно. И въпреки мерките, притесненията остават. Наясно сме, че каквито и мерки да сме вземли и още да вземем, риск винаги остава някакъв. С мерките единствено успяваме да го намалиме и се опитваме да го контролираме, но едва ли има някой, който може да каже, че на 100% се е защитил. Нащрек сме всички. Още повече, че тази седмица в горите на Арат, Западна Румъния, са открити над 100 диви свине, починали от африканска чума. Днес ви питаме, трябва ли да се опрощават по давност стари дългове в минутите след 8 с омбудсмана, в минутите преди 8, извинете, с омбудсмана Диана Ковачева. Ще ви бъдем полезни за това какво да направите, за да се възползвате от 10 годишната давност. Ето какви са коментарите и в нашата анкета. Вече има още. Ирина Маркова, например, казва, не за тези, които са ги взели, да, за наследниците на длъжниците. Всеки трябва да преценява разумно дали може да изплаща. Ще има много хора, които умишлено ще се укриват от съдебните изпълнители, за да не плащат дори и глобите от КАТ. Кристина Василева казва, считам, че всеки трябва разумно и отговорно да преценява възможностите си, да тегли и съответно да изплаща задълженията си. Ирена Владова, но не и милиони, само дълговете на физическите лица под 100 000 лева. Добро утро, щом е минала давност, дългът не трябва да се изплаща, казва Николай. Само до 20 000 лева на, физическите лица, казва Дани Иванова.
разнопосочни мнения. Разбира се, какво трябва да направите, все пак законът е закон, той трябва да се спазва. Ще говорим, както ви казах, с Диана Ковачева в минутите преди 8. Отново ръст на новозаразените с COVID-19. На този фон мерките се разпускат, а вакцинацията срещу патогена навлиза в масовата си фаза. Добро утро, казвам на доцент Нина Янчева, ръководител на катедрата по инфекциозни болести в Медицинския университет и началник на отделението по придобита имунна недостатъчност в столичната инфекциозна болница. Добре дошла. Как си го обяснявате? Защо тази пандемия се развива именно по този начин, на подобни вълни? С какво ни изненадва този вирус? Ами това не ни изненадва, защото подобно протичане вълнообразно е наблюдавано и при пандемии с други респираторни вируси, каквито са грипните пандемии. Там също в рамките на 2 до 3 години са наблюдавани 2 до 3 вълни на повишаване на заболемостта. Така че това вълнообразно протичане е нормално за един вирус, който се предава по въздушно-капков път в хода на една пандемия. В същото време разхлабването на мерките и процеса на вакцинацията пък, как според вас ще се отразят на разпространението? Ще го задържат в такова плато, каквото сме в момента, или очаквате да... И най-добрият вариант беше, докато бяха по-стриктни мерките, да се ускори този процес на вакцинация. Като най-добрият пример е Израел, който успя да вакцинира над 35% от населението си, най-важното над 90% от хората над 60 годишна възраст, които реално са рисковата популация. Но така или иначе, мерките са обусловени не само от здравни причини и проблеми, но също така и социални и икономически, така че не могат безкрайно време да бъдат стриктни. От тук нататък индивидуалната отговорност на всеки един човек спрямо собственото си здраве и на околните, и разбира се, организацията да имаме по-бързо масово вакциниране, най-вече на рисковите групи над 60 годишна възраст. Така или иначе, пък най-масова се оказва ваксината на Оксфорд, която пък сега има проблеми с нейната доставка. В началото обаче тя беше предвиждана като най-бързата и най-перспективната. Май не се оказа така. Излагаха ли са учените, които я разработват в очакванията? И вижте, този тип ваксини, векторните ваксини, се разработват доста по-дълго време, отколкото ваксините, които са с информационна РНК. И може би за това надеждите бяха повече в посока на векторните ваксини. Така или иначе се установява, че всички налични одобрени ваксини предпазват от хоспитализация, от тежко протичане на заболяването, от смъртност. Така че в случая по-важното е да има така масово вакциниране на населението. Защо една ваксина, като тази векторната, срещу един вирус трябва да съдържа друг вирус? Ами това е принципа на тези ваксини. Те използват лабораторно така модифицирани вируси, които в случая са аденовируси. Тези аденовируси нормално в човешката популация предизвикват също респираторни заболявания, но вече като преносители са използвани за много опити във ветеринарната медицина. Също така има вече одобрени подобни тип векторни ваксини за денга, за ебола, правени са опити за хив, за малария, за туберкулоза. Тъй като установено, че този тип вируси могат да пренасят генетичен материал в клетките на човешкото тяло и когато се обработят лабораторно по този начин, че да не могат да се възпроизвеждат, т.е. самите преносители не водят до инфекция, те са точно вектор, пренасят този генетичен материал до клетката. Да, правилно ви разбирам, за да бъдем максимално полезни и ясни на зрителя, че този аденовирус е все едно автомобилче, което пренася до клетката съответния генетичен материал, който ще създаде имунната реакция, имунитета срещу това. Защото иначе, ако го вкараме директно, ензимите в нашата кръв ще разградат този материал. Точно така, да. Този модифициран вирус, който няма активност да създаде инфекция,
всъщност играе ролята само на преносител. В същото време, доколкото това е... Не, вие казвате, работено е по тази технология, но тя е нова, тя не е стара. Не, това не са познатите ни ваксини като противогрипните, например. Ами работено е от 70-те години, преди да има одобрени човешки векторни ваксини. Както вече казах, има много такива одобрени във ветеринарната медицина. А защо аденовируса? Какво му е на него? В смисъл, най-възприемчиви сме към него или пък... няма опасност организма да го отхвърли преди да е пренесъл материала? Ами всъщност не се използват само аденовируси, използва се и други тип вируси, като освен човешки вируси се използват и такива, които така причиняват инфекциозни болести при приматите, които са най-близи. Най-близко какъв случай, този на шимпанзе? Този е, да, маймунски на шимпанзе. И всъщност идеята е човешкото тяло да няма антитела към този вектор, да не се е срещал с този вирус, за да може ваксината да бъде ефективна. А всъщност той тогава се взима лабораторен, такъв да, синтетичен ли е? Да, той е лабораторен химерен вирус, който се обработва с рекомбинантни технологии, пак казвам, така че да не бъде инфекциозен за човека, да не доведе до инфекциозна болест, а да играе ролята само на преносител. А всъщност, как се гарантира, че няма да се размножи в клетката, да се мултиплицира? Ами точно това се прави в лабораторни условия с редица рекомбинантни технологии. Заменят се геномни последователности, които резултата от които е това, че вируса няма да се размножава в човешката клетка. И когато стигне до нея, какво прави? Когато стигне до нея, всъщност навлиза в така наречените дендритни клетки, които ги има по кожата, в стомаха, на други входни врати. Реално навлиза в тази клетка. Този генетичен материал, който носи, инструктира клетката да започва да произвежда шипчестия протеин. Показва се този протеин, самия вектор се разгражда, а този протеин се показва на повърхността на тези клетки. Те затова се наричат антиген представящи клетки, защото имат способността да покажат чужди антиген на повърхността си. Вече имунната система с Т-клетките, Б-клетките, лимфоцити разпознава този чуж антиген, активира се, започва да произвежда антитела и също така те клетки, които се наричат те килъри, убийци, започват да унищожават тези клетки, които имат такива чужди антигени на повърхността си. А защо векторните ваксини не са толкова ефективни, колкото РНК ваксините? В случая, как си обяснявате това? Въпреки, че всички предпазват 100% от смърт, да, и тежко боледуване. Ами има обяснение. Това е, че човешкото тяло основно изработва имунитет към протеина, който се образува на коронавирус. Но все пак изработва и антитела към самия вектор, защото той също е чужд за него. И затова идеите, нали, по-нататък в развитието или втората ваксина да е с друг вирус, с друг вектор, както примерно е руската ваксина Спутник. Или това, което съобщиха AstraZeneca, първата доза ваксина да е половин доза и по този начин да няма толкова активен имунен отговор към вектора. И другия модел на поведение, втората доза, втората ваксина да се забави във времето 12 седмици по последни данни, това, което дават AstraZeneca, именно за да отслабне този имунен отговор към вектора, да се запази само към реално към това, което пренася към генома на коронавируса. Тоест, всъщност, на какво се разчита за имунната защита? На антителата или на Т-клетъчния имунитет, на имунната памет, която реагира в момента, в който отново се срещне с този патоген? Ми разчита се и на двата типа имунен отговор. И на неутрализиращите антитела, които се образуват към този спайк протеин, но също така и на Т-клетъчния отговор с Т-килъри, с друг тип клетки, които така активират клетъчния имунитет, които като клетъчния имунитет се очаква да бъде по-обхватен не само срещу съответния спайк протеин, а и срещу други протеини на вирус.
Вие работите с пациенти, които са HIV положителни. Mm-hmm. Това пък е един вирус, който не се влияе от антитела. Mm-hmm. Има ли тези нови технологии, могат ли да бъдат полезни? Има ли шанс да бъдат полезни за създаването на ваксина срещу HIV вируса? Всъщност в случая ролята на учител е обратното. Това, което години наред е разработвано в посока HIV инфекция, в случая се използва като модел за медикаменти, за ваксини при коронавирус, защото както ваксините с информационна РНК, така и ваксините с вектори са тествани за HIV пациенти, но дори се оказва, че тези векторни ваксини не са подходящи за HIV пациенти, защото за предпазване от HIV, защото може даже да увеличи риска от заразяване с HIV, конкретно нали, векторните ваксини. Така че по-скоро това, което се знае за HIV инфекцията в посока противовирусни медикаменти и ваксини, които са разработвани, сега се използва по-бързо за така овладяване на пандемията с коронавируса. Защото нали, това, което се спекулираше, че тези ваксини много бързо се разработиха, ама те нали, не се знае колко са ефективни и така нататък. Реално тези ваксини се разработват години наред за много инфекциозни заболявания. Просто в случая, тъй като е пандемия, използваха се изключително много финанси от всички страни, бързо се набраха доброволци, защото това е проблема в клиничните проучвания, набирането на доброволци. Тук виждате, че за почти всички ваксини и доброволците, които са участвали, са между 30 и 40 хиляди, което е нали, голяма бройка. Така че на това се дължи бързото разработване и реалните резултати за ефективността на тези ваксини. Миналата година по това време набираше скорост грипната епидемия и болниците се запълваха с пациенти с осложнения от грип. Сега обаче за грип никой не говори. Как си го обяснявате? Защо няма грипен вирус? Апропо и август месец, когато се разпространява в Южното полукълбо и тогава беше така много слабо положението. Едната теория на вирусолозите е, че когато доминира един вирус като разпространение, съответно потиска разпространението на друг респираторен вирус, както е в случая. И другата причина е, че всъщност мерките, които се предприемат за коронавируса с носене на маски, с дистанция, с ограничаване на социалните контакти, реално предпазват и от всички други инфекции, които се предават по въздушно-капков път. Не само грип, но и варицела. Не виждаме случаи в този. Да. Много малко, по-малко са респираторните вируси тази зима в сравнение с други зимни сезони. Благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че сме били полезни за зрителите. Следва кратко прекъсване за реклама, а след това ще погледнем към подготовката на заведенията в Пловдивския квартал Капана да отворят от понеделник. В Пловдив, в един от най-романтичните квартали на града Капана, част от заведенията вече се подготвят да отворят врати на 1 март. За проблемите на собствениците и дали са реални данните за фалити на собственици, сега ще узнаем от Златин Бояджиев. Добро утро, Златине! Добро утро от Пловдив! Рано сутрин в Капана е много тихо. Тук този квартал се събужда около обяд, но ние сме с един от собствениците на заведенията, които би трябвало да отворят и които оцеляха, така да се каже, в квартал Капана. Тези заведения тук са малки, нямат много площи, много клиенти на едно място. Здравейте, Гаро Озоняне е при нас. Ще отворите ли вие? Да, чакаме с нетърпение да отворим. Както виждате, навсякъде около нас кипи ремонтна дейност.
Вчера се разходих да видя колегите. По същия начин навсякъде едно такова трескаво приготовление цари. Навсякъде, разбира се, където е отворено или където не пише дава се под наем. Какво значи това, че някои не оцеляха? Това в повечето случаи означава, че разходите по найема и по поддръжката на обекта, които не са малко, знаете, последните 4-5 години Капана стана доста атрактивна локация и наймите скочиха почти четворно, да не кажа и десеторно. И всъщност там, където не е имало разбирателство между наймодатели и найматели, просто неимоверно локацията се затваря. Двете страни, разбира се, имат право да защитават интересите си, но е тъжно, защото топтящо сърце на Пловдив го направихме всички локации заедно и някак си не се радваме, когато някой отпадне, защото когато се дигне вълната, тя се дига за всички нас. Получихте и помощ, обаче разбрахме, общината свали мизата, как се казва. Това е една страхотно подаване на ръка от община Пловдив, респект за което до май месец да няма тротуарно право. Доколкото разбрах се, разглежда и идеята до края на годината да бъде на 50%, което също би било прекрасно. Очакваме с позитивизъм да се случат, започнат да се случват нещата. Колко колеги няма да отворят според вас на пръв прочит? На пръв прочит поне 10% от обектите няма да отворят, за съжаление. Това са някъде около 10 локации. Между 7 и 10 локации изобщо няма да отворят. Разпродават си имуществото, разпродават си предоборудването на заведенията и обявите за тяхните локации са в сайтовете за недвижими имоти. Това е тъжно. Търсят се нови наематели? Да, предполага се, че когато си на най-атрактивното място, много лесно ще се намери наемател, но пък в случая то не е просто да направиш една локация, трябва да научиш хората какво правиш, да привлечеш хора. Тоест не е толкова лесно просто да наймеш едно място. И друго да кажете, разходите за отварянето, как ще ги покриете? Ами, как ще ги покрием? Не всички сме получили още. Очакваме. Кандидатствали сме доста локации, сме кандидатствали за втората мярка. Очакваме, но пък в повечето случаи ресторантите в Капана са малко. При нас, както се каза, са пресъхнали тапите. Така че няма да са огромни разходите, както и за персонал, както големите заведения, нали, имат проблем с персонала. В повечето случаи персоналите са под 10 човека в малките локации в Капана, 2-3 човека. Така че мисля, че сме гъвкави в това отношение и гледам с позитивизъм. Останаха ли тези 2-3 да чакат да почнат работа? Направихме всичко възможно, поне аз и колегите, които познавам, собственици на заведения, да си задържим най-верните хора и най-отдадените. За квалификация не говорим, говорим за хора свързани, за професионалисти, успяхме да ги задържим. Добре, значи да очакваме, че отново ще бъде пълно тук, ама на 50% всъщност? Да, това всъщност ни притеснява, защото повечето локации са в размер на седящи места от 24 до 40 и една такава мярка. Чакаме заповедта да видим как ще бъде, но също така се надяваме и времето да се оправи, да можем навън да се разположим навън и така да събудим наистина топтящото сърце на Капана. Това е за сега от Пловдив. Разбрахте, отварят заведенията в Капана. Някои вече не са на пазара. Очакват се 50% да отворят заведенията по тези улички. Добре, много ти благодаря. И туристическият бизнес сериозно се промени заради пандемията. Годината, в която вируса COVID-19 започна около светската си обиколка, беше белязана от променени планове за почивка, отменени резервации и сериозни загуби. След 13 март туроператорите трябва да започнат да връщат пари на клиентите си, чието почивки и екскурзии са били платени, но са анулирани. А гаранционен фонд, който да компенсира загубите, няма. Добро утро на Румен Драганов, председател на Конфедерацията на българския туристически бизнес. Добре дошъл. Добро утро. Господин Драганов, как трябва да се помогне на туроператорите в ситуация като тази?
за да не изчезнат тези фирми от пазара. Поне за да оцелеят, ако не друго. Първо трябва да напишем условието на задачата, нали, както са ни учили в първи клас, нали, какво трябва да решиме. И ние имаме някъде над 300 000 българи, които не са реализирали свои пътувания в чужбина и на които се дължат пари за тези техни пътувания, които трябва да бъдат върнати обратно в техния пълен размер. Така както гласи директива от 2015 година с номер 2302. И изпълнението на тази директива, то е толкова ясно, толкова членоразделно, член по член е описано какво трябва да направи правителството, за да гарантира на всички тези свои граждани това, че те ще получат парите си обратно. Тоест задължението е на правителството. И когато ние говорим сега, че трябва да бъде създадена една или друга форма, която да гарантира това връщане, формата, която много отдавна сме предложили като институт към университета по библиотекознание и информационни технологии, създаването на гаранционен фонд. Над 10 години говорим. По какъв начин да се създаде този гаранционен фонд, който да компенсира загуби от така наречения форс-мажор? Чрез закон. Трябва да се промени закона за туризма, в който да се създаде този гаранционен фонд. Създава го правителството, т.е. държавата. Приема се в Народното събрание. Ние първо трябва там да разделиме кой трябва да внася вноски в този гаранционен фонд. Това не са всички. Сега виждам, че различни браншови асоциации на туроператорите казват, че трябва да внасят преди туроператорите и туристическите агенции. Това не е вярно. Трябва да внасят само туроператорите и не всички, а само тези, които имат изходящ туризъм, т.е. които попадат в класификацията на директивата на Европейския съюз. Т.е. ние трябва първо чрез закона да кажем кой трябва да участва в гаранционния фонд, второ, кой управлява този гаранционен фонд, така че не могат тези, които пострадват, нали, по някаква причина, да могат да получат парите си обратно. Някой трябва да плати на някой от тези пари. Добре. В същото време обаче възниква и още един въпрос. Трябва ли този гаранционен фонд да поема обезпечения на фалиралите туроператори? Ако да, при какви условия? Не. Този гаранционен фонд е със средства на тези туроператори, които извършват чартерни полети или други пакетни пътувания, както е описано в самата директива. Между другото, там не е описано за чартерни полети, говорим за пакетни пътувания. Както е описано в самата директива, там е казано, че правителството трябва да осигури от всички търговци, които са регистрирани по търговския закон и след това по специален закон, който е закон за туризма, са регистрирани като туроператори. Правителството трябва да гарантира, че тези хора, взимайки парите от туристите, държат парите до тогава, докато се извърши самото пътуване. Т.е. както ако вие отидете в един магазин и си купувате хляб, нали, вие давате пари, получавате хляб. Ние сега казваме, вие сте дали пари за хляб, те ви казват, не може ви да дадем хляба, да, по някаква причина, върнете парите. Значи, хората трябва да си получат парите в цялост и е описано как много просто е. Имаме различни формули, които са белгийска, френска, английска. Ето при фалита на Томас Кук, Министерството на туризма разполага с цялата документация, тъй като документите дойдоха от английския гаранционен фонд в българското Министерство на туризма и оттам към всички хотелиери. И на всичките беше платено. Тоест нямаше никой по веригата, който да не си вземе един цент. И това трябва да се направи тук у нас. Сега, на вашия въпрос, какво става с туроператорите, които ще изпаднат в неплатежеспособност. Това е думата и трябва да образуват производство по несъстоятелност. Значи вината е на правителството. Тоест, тук аз сега не мога да обвина туроператорите за това, че те не са създали гаранционния фонд. Нещо, което каза министър Николина Ангелкова при няколко месеца, когато възникна този проблем. И тя казва, аз предлагах гаранционен фонд, но те не искаха. Не. В директивата се казва, правителството трябва да създаде гаранционен фонд. Тоест, засегнати лица в момента са две групи. Едните са клиентите, които не са пътували, и вторите са туроператорите, които са поставени в ситуация, в която не могат да върнат парите, защото правителството не е създало гаранционния фонд. Тоест, говорите за времето, в което Ангелкова беше министър. Да, да. Значи, фактически, този гаранционен фонд трябваше да се създаде по времето, когато министър беше Николина Ангелкова. Сега тя е права,
в това отношение, че действително тя предлагаше този гаранционен фонд и действително туроператорските съсловните организации отказаха да го направят този гаранционен фонд. Тя се подаде, нали, на това състояние. Трябваше да бъде проявена воля, тъй като в самия документ Европейската Фърност. Директива... Ама как? Вижте, това сега ще струва на България 50 милиона евра, за това, че ние не сме изпълнили Европейската директива, и 69 милиона лева, тъй като това е задължението на правителството към тези хора, които трябва да си получат парите чрез туроператори. Туроператори абсолютно не са виновни за това, че са изпаднали в тази ситуация и правителството не е създало този гаранционен фонд. Така че, ако те изпаднат в несъстоятелност, те трябва да съдат държавата по същия начин, по който гражданите, които няма да си получат парите, ще съдат туроператорите. Добре, надеждата обаче е, че ваксините ще пречупят пандемията и пътуванията, така да се каже, ще се възстановят. Но какви са изводите? Какво трябва да се промени? Как трябва да се организира според вас сектора от тук нататък? Значи, когато споменам... Защото пандемията промени този сектор, въобще туризма, включително може би ще промени и навиците ни да пътуваме. Към по-добро. Вижте, пандемията, всичко, което се случва лошо, или в последна сметка ни кара да направим нашите изводи и да направим нещо по-добро. Но когато употребявате думата ваксина, ние трябва да знаем, че хората трябва да се вакцинират. Тоест, ключово за туризма от тук нататък ще бъде вакцинирането. И тук това не е някакво задължение. Сега те имат право на личен избор. Абсолютно. Абсолютно. Не отменяме правото на личен избор. Но казваме какво се случва в реалния свят. Ако пред вас има два автобуса, единия с вакцинирани и другия без вакцинирани, вие в кой автобус се качите? Никой не ви налага. Никой не ви налага. Но вие се качите в там, където е по-голяма сигурност. Ако имате държава, в която има по-голяма сигурност, по-голямо число на вакцинираните и съответно персонала в по-голяма част вакциниран или изцяло вакциниран, вие в коя държава ще отидете? Тоест, вакцинацията в момента се превръща в маркетингово предимство. Дали ние ще го разбереме или няма да го разбереме, това означава дали ще загубим милиард или ще спечелим милиард, защото в тази конкурентна среда съседните дестинации, Гърция, Турция, виждате как се ориентират, Израел, нали? И всичко тори към това, че вакцинацията се превръща в инструмент и за приемане на работа, защото при равни условия, когато пред вас има един вакциниран и един вакциниран, вие какво ще направите при положение, че пазара изисква психологически вие да предложите здраве? В същото време обаче законът не ми позволява този тип подбор да направя, защото това... Няма такова нещо. Вижте, законът за дискриминация съвсем ясно казва да не се създават групи. Тук не се създава никаква група. Това е доброволно. Както и вие казахте, това е абсолютно добро. Дали вие ще бъдете обаче, в тази група, например, е доброволно? Как, например, един работодател в сферата на туризма трябва да мотивира своите служители да се вакцинират? Чрез заплаха за уволнение ли? Не, по никакъв начин. Значи работодателя казва, че всичко е доброволно, както вие го казвате. Работника знае, че всичко е доброволно. Само, че работодателя няма никакъв друг шанс. Той или трябва да затвори както капана, или трябва да работи. И той, когато дойдат двамата пред него, единия абсолютно държи на принципа, че никой не може да му налага и е прав. И другия, който е вакциниран, много при равни условия, еднакво могат да правят нещата. Защото зеления бач, нали, че ти си сейфти, е ключов, за да влезне при тебе някой. И тук въпросът е психологически. Не искам на никого да упражнявам насилие или усилие да го съветвам, не всеки сам да вземе своето решение. Но дестинацията, която вземе решение да бъде защитена, е дестинацията, която ще получи пари от туризъм. Добре. И накратко, според вас, как трябва да привлечем повече туристи за сезонът лято 2021, защото от тук ще започне изхода от кризата? Супер. Значи България стои много добре от гледна точка на това, че първо ние имаме най-либералния режим, както виждате. Второто нещо, което нито един заразен на Българското черноморско крайбрежие миналата година, абсолютно зелена дестинация, за разлика от конкуренцията Гърция, Турция, където имаше такива случаи. Тоест, нашето конкурентно предимство, че ние сме една зелена дестинация. Ето това постигна правителството, ако трябва да го похвалим действително, защото и това, че сме доста либерални, и това, че сме зелена дестинация, е един плюс по отношение на, така да се каже, нашето маркетингово позициониране и конкурентно предимство. Бе, благодаря ви много за този разговор. Ние продължаваме буквално след секунди. В студиото близа Диана Ковачева. За правата на гражданите и защитата им. Националният омбудсман Диана Ковачева с препоръка към фирмите за събиране на вземания.
Въпроси и отговори за ваксините, за ръста на заболели и разхлабването на мерките. Гост – доцент Ангел Кунчев. Сотир Цацаров за корупцията, конфискацията на незаконно придобито имущество и исковете срещу обвиняемия хазартен бос Васил Бошков. Мерките за безопасност в самолетите и как се промени авиацията. 10-годишната давност за стари дългове, която парламента прие, предизвика лавина от сигнали срещу колекторските фирми. Дейността им не е законово уредена, което вероятно е част от причините дружествата да си позволяват чрез различни практики да притискат хората, чието дългове са изкупили в някои случаи дори преди 15 години. Добро утро на Диана Ковачева, омбудсман, добре дошла. Добро утро. Преди ден любезно призовахте колекторите да не подканват в кавички хората да разсочват задълженията си. Защо сложихте подканват в кавички? Любезно, но настойчиво ги призовах. Обърнах се към асоциацията на колекторските фирми с настояване да направят проверка на първо място на сигналите, които получих за опити за злоупотреба или за обикаляне на закона. И сложих подканването в кавички, тъй като всеизвестни са оплакванията на гражданите от тормоз от страна на колекторските фирми. Влизането в сила на 2 юни на новите разпоредби във връзка с абсолютната давност, всъщност би следвало да дадат глътка въздух на така наречените вечни длъжници. С оговорката обаче, че все пак тези разпоредби не решават изцяло закон, не решават изцяло въпроса и трябва да бъде прият цялостен закон за личния фалит. Защото на практика изтичането на тази давност погасява само задължението, за което тя е изтекла, но повечето вечни длъжници имат повече от едно задължение и за останалите, докато не изтече съответно давността, която е дисциплинираща за кредитора най-вече да си събере в този срок 10 годишен вземането, на практика ги оставя с още задължения, за които те трябва да се грижат в годините. За мен това е една първа крачка тези промени, защото всъщност тук няма никакви критерии за добросъвестност, за това има ли трайна и обективна невъзможност на длъжника да погасява своите задължения. Просто с изтичането на този срок се погасяват претенциите на кредитора. Тук бих искала само да направя две уточнения. Първо, какви са оплакванията? Точно така исках да ви питам. Как се извършва това така наречено подканване в кавички? Това така наречено подканване, според жалбите, които имам аз, се извършва с подканване на гражданите да признаят своя дълг, като подпишат документ, че го признават. Сега тук искам да уточня, че признаването на дълга, поне според разпоредбите, които са в момента, предстои да влязат сила, не води до началото на нова погасителна давност. Тоест, признаването на дълга няма отношение към абсолютната давност, тя просто изтича с настъпване на момента, т.е. тези 10 години, когато изтекат, тя изтича. Обаче има проблем с разсрочването на дълга и неговото отсрочване, което също е една от практиките на колекторските фирми, да ви приканят да разсрочите дълга и да го плащате във времето. Тук вече има нов падеж и започва да тече нова давност. Аз съм чувал от хора, които разказват и друга практика. Елате сега, ние ще ви опростим еди колко си да подпишете, че ще платите другите. Да, това също е вариант. Затова аз съветвам хората нищо да не подписват, без да са се посъветвали с юрист, с специалист, за да са наясно какво следва. Сега тук бих искала да уточня по отношение на тази погасителна давност два момента. На първо място, изтичането на погасителната давност на практика не заличава задължението. Заличава се само правото на кредитора да търси по съдебен ред и принудително изпълнението на това задължение. То не изчезва. Затова, когато вие се съгласите да платите част от дълга, на практика вие дори при изтекла абсолютна давност, вие правите правно валидно плащане. Тоест, вие не можете след това да търсите като недължимо платено, например, платеното, защото дори при изтекли по давност дългове, те могат да бъдат платени при желание от длъжник. Очевидно е, че хората не са достатъчно информирани, хайде да кажем, за да не кажа подведени в този случай. И моята препоръка е да има такава информация от страна на колекторските фирми, за да няма такива нередни практики. Сега дали ще това има такава информация? Редно не, е, коректно е. Не е съвсем ясно, защото няма какво да ги задължи. Нали, като нямаме закон за колекторските фирми, когато това е една дейност, която е само по търговския закон, трябва да има закон за колекторските фирми, за фирмите за бързи кредити и това е сериозен проблем. И още нещо, ако ми позволите да кажа, че давността не се прилага служебно. Какво означава това? Точно тук искам малко детайли да влеземе, защото да изчистим. Значи, има случаи, в които става въпрос за дългове, които наистина са от 12-15 години.
Тоест, колекторските фирми имат ли основания да притискат хората, като включително им се обажат и им казват, че няма да им отпишат задължението от Централния кредитен регистър в БНБ и тези хора, ако искат да отидат в банка, няма да получат нищо от тази банка. Значи, на първо място, за да се възползва един длъжник от абсолютната погасителна давност, тази 10 годишната, от всяка давност, той трябва да възрази. Възражението се прави пред съд. Това е важно да се знае. Разбира се, длъжника би могъл да възрази пред своя кредитор, пред колекторската фирма, писменно, разбира се, за да има яснота. Но кредитора не е длъжен да приеме това възражение. Ако кредитора се съгласи, той би могъл да поема инициативата и да бъде заличено това вземане, защото, знаете ли, кредиторите също нямат интерес от такива несъбираеми на практика вземания, които да висят в техните активи и да им пречат по-нататък да отпускат други кредити. Това важи особено за банките. Но когато става въпрос за тези хипотези и кредитор откаже да приеме вашето възражение извън съдебно, всъщност вие сте длъжни да заведете, ако искате, разбира се, да се възползвате от давността, да заведете отрицателен установителен иск, т.е. по съдебен ред пред съд да направите своето възражение и съда да се произнесе за тази изтекла давност. След 3 години. Да, това е въпроса, но в рамките все пак на този период вие имате едно правно основание да отказвате да платите, докато съда не се произнесе. Затова казвам, че е хубаво човек да се посъветва с юрист, с специалист, за да знае и нищо да не подписва, защото е възможно наистина едно разсрочване да доведе до нова давност. Да, почнат да ползват медиацията, а не само съда, нали? Разбира се, че е така. Ако повече хора се обръщат към медиацията, тогава няма да бъде 3 години съдебното производство. Би могло в много по-кратък срок. Да, имаше такива идеи за задължителна медиация по определени спорове, но за съжаление на този етап няма такава регулация, както няма и регулация по отношение на колекторските фирми. Просто обръщам внимание, че когато изтече абсолютната погасителна давност, не се заличава самото задължение. А иначе те се отписват от регистъра във времето, когато кредитора прецени. А може ли човек сам да отиде да си го отпише от Централния кредитен регистър? Инициативата по принцип е на кредитора, защото всъщност той трябва да се откаже от вземането си. На практика това е и проблема изобщо при тези дългове. Те не изчезват. Изчезва правото да търсиш по принудителен ред изпълнението на това задължение. Имаме много случаи с Топлофикация, например, в които на хората не им се дава информация, че е изтекла давността или че могат да възразят. Много хора не го знаят. Те плащат или се съгласяват да плащат на части, с което започва да тече нов срок и те на практика не могат да се възползват от тези свои права. Като разбира се, сега нека не стимулираме хората да не си плащат задълженията. Нали? Тук говорим за хора, които наистина нямат възможност да ги погасяват. От тази гледна точка наистина един закон за личния фалит, в който ще има ясни критерии. Точно така. По които ще може да би вършил чудесна работа и всъщност може би така ще въведе малко повече ред в цялото това. Съгласна съм. Още повече, че той наистина ще даде възможност на така наречения вечен длъжник да се възползва, защото вечните длъжници са хора с много кредити и на практика те наистина обективно и трайно нямат възможност да ги погасяват. С тази абсолютна погасителна давност ще се погаси само едно задължение, за което е изтекал 10 годишния срок. И то пак казвам, ако длъжника възрази и откаже да го плати. В този смисъл, наистина, колекторските фирми, те имат право да търсят дълга, доколкото той не е изчезнал, но също права имат и длъжниците да откажат да платят и най-вече да не подписват нищо, с което да валидират да има новация, т.е. да подновят този дълг и по този начин да има нов падеж, в който вече те ще бъдат длъжни да плащат и няма да са могли да се възползват от разпоредбите на закона за задълженията и договорите. Сега Габриела Гаврилова ми изпраща два въпроса от зрители, които са отговорили на нашата анкета в Фейсбук. Защо, когато човек е даден на съд за дългове, не се уведомява за това, е първия въпрос. И втория, защо фирмите продължават да изискват свидетелство за съдимост, след като е отменено от Народното събрание? На първия въпрос по отношение на проблемът с призоваванията. Проблемът с призоваванията е много стар. Знаете, много хора не знаят, че са съдени, въпреки че бяха направени промени в Гражданско-процесуалния кодекс преди около 2 години, и то по инициатива на омбудсмана. Точно за това хората да разбират, че ги съдят, като те биват призовавани по адрес на своя работодател, а също така и поне 3 пъти, като единия от тези 3 пъти да е в неработен ден, т.е. в събота или неделя, с идеята, че хората тогава вероятно са си вкъщи.
Надявам се, че това е намалило поне част от случаите на тоя редовно призоваване, защото се лепят самите призовки на стената на кооперацията или блока съответно, но много често те изчезват, късат ги и хората наистина не разбират, че са съдени, което е проблем. Такъв проблем имаше наскоро и продължава да има с българите, които са съдени в Гърция, например, във връзка с тези автомобили, техни стари автомобили, които не са отписани, които са извършени престъпления. Много българи разбраха едва когато са осъдени, че нещо подобно се е случило с тях. Така че проблема с призоваването стои, но за съжаление реда в ГПК е такъв, че когато е залепено на стената на мястото, където живееш, ти си редовно призован. Това е проблем, между другото, много стар. Той обхваща също така и факта, че много хора не живеят на адреса, който са посочили. Тук става въпрос, много пъти съм изпращала препоръки за това, че трябва да бъдат дерегистрирани хората тогава, когато не живеят на този адрес или собственика на нов апартамент посочи, че там се водят 3, 5, 10 лица понякога дори, които отдавна са живели, но просто не са премахнали своята регистрация. Когато те бъдат съдени, когато има висящ съдебен процес, те ще бъдат търсени на адреса, който е посочен и по тях на лична карта дори да не живеят там. Ето тези хора могат да не разберат, че са съдени. Е още една тема, внимание за шофьорите най-вече в момента. Вчера така дадохте отрицателно становище на предложени изменения в правилника за дейността на МВР, които отново въвеждат така пограничните пунктове да се събират глоби към пътна полиция, да се взимат книжки на неплатили глоби и други такива. Защо възразявате срещу това? Какво ви провокира? Ами, разбира се, че ще възразя. Аз не знам какво още трябва да се случи, за да стане ясно за МВР, че практиката да събират глоби на граничните пропусквателни пунктове е незаконна. Аз сезирах Конституционния съд. Към моето сезиране има становище на Върховния касационен съд в полза на това, че това е незаконна практика, че се нарушава правото на Европейския съюз. Наскоро се произнесе и Върховния административен съд с много категоричен свой акт, с който каза, че на два пункта е незаконно събирането на тези глоби. И мисля, че всички знаем как точно се прилагат актовете на съда на територията на тази държава. И това, че е постановено решение по отношение само на два гранични пункта, не означава, че на другите е законно. Сега, опита да се легализира тази практика чрез подзаконов нормативен акт, какъвто е правилника, а същото би било и с закон, е абсолютно недопустимо, защото събирането на глоби нарушава права. Аз не казвам, че не трябва да се събират глоби. Напротив, нарушителите на пътя трябва да бъдат сериозно санкционирани, никой не спори. Но все пак ние сме правова държава и хората имат определени права. Когато, какво искат да направят в момента МВР? Те искат да връчват актове на границата, такива, които не са връчени, фишове, наказателни постановления, и искат да ви поканят да си платите тези глоби, които не са платени в срока за доброволно изпълнение. Какви са проблемите? Първо, правото на защита. Когато ви връчат на границата един подобен акт, и вие излизате, всъщност имате един кратък 14-дневен срок, в който можете да възразите и да атакувате. Само че когато напускате страната, вие може да не се върнете в тези 14 дни. Може да се върнете след 10, след 5, след 1 месец и тогава се нарушава вашето право на защита. Същото е с плащането на 70%. Там също е правото е 14-дневен срок да решите дали да го направите. Когато, между другото, имате неплатени задължения, проблемът е, че това може да изтекло по давност, това задължение. Само че на пункта на крак, очевидно няма как да провериш. Да не говорим, че ви се препятства правото да излезете от страната. Да не говорим, че могат да ви наложат ПАМ, което също е незаконно, т.е. да ви свалят номерата. Т.е. поканването не съдържа никакви гаранции, че вие няма да бъдете спрян да осъществите своето конституционно право да напуснете страната всеки един момент, когато решите. По тази причина аз възразявам. Надявам се, че Конституционният съд ще се произнесе скоро. И също така се надявам МВР да си даде сметка, че съдебните решения, каквото е решението на вас, не се отнасят до един пункт, а до всички, защото практиката е еднаква и трябва да се изпълняват безусловно. Добре, благодаря ви за този разговор. Следват новините в 8 с Юлия Наева. След това в студиото влиза доцент Кунчев.
Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. Вие сте с Денят започва. Масовата вакцинация се препъна на петия ден. Причината. AstraZeneca рязко намали доставките на ваксини, въпреки че Европейската комисия ги е платила предварително. Здравният министър изпрати остро писмо до компанията. Проблемът стана част и от дневния ред на заседанието на лидерите на страните членки. На този фон третата вълна на пандемията продължава да вилнее в Европа. Добро утро, казвам на доцента Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор. Добре дошъл. Добро утро. Какъв е рискът, ентусиазмът на хората, на който станахме свидетели през последните дни, така рязко да се охлади заради този проблем и затварянето на така наречените зелени коридори? Не, аз съм убеден, че ентусиазмът няма да се охлади. Който е убеден, че това е важно за неговото здраве и затова да се върнем към нормалния си живот, ще продължи да е сигурен, че иска да го направи, ще го направи рано или късно. Другият въпрос е, че колкото по-рано, толкова по-добре. Всички имаме огромното желание да тръгнат заведенията, да тръгне туризма, да можем да се срещаме нормално. И пътя към това е достигането на колективния имунитет, който пък се достига при 70% обхващане на обществото. Така че от медицинска гледна точка нещата са пределно ясни. Сега, държавата няма да отстъпи от двата принципа, на които заложи още от начало. Тази имунизация да бъде безплатна и тя да бъде доброволна. Това обаче не значи да принизяваме важността на този процес, защото всеки един, който е взел решението за себе си, пази не само себе си. Пределно ясно трябва да знаем, че като общество ще се отървем от пандемията тогава, когато отнемем терена за действие на вируса. А ние го правим ежедневно. И с преболедувалите, и с хората, които сега се имунизират. Още от сега започва да се чувства влиянието на това, че нараства броя на предпазените хора. Ако пък минем милион, минем 2 милиона имунизирани, вие ще видите, че вече никога няма да достигнем такива огромни цифри на заболеваемостта и няма да пълним болниците. Как може обаче да се излезе от тази ситуация сега въобще? План Б може ли да се приложи някакъв? Ах, то план Б, ако имаше, вероятно някъде по света, щяха започнат да го прилагат. Вие виждате, че недостатъчно ваксини на практика има в целия свят. Всеки се опитва да се спасява по някакъв на Израел. Начин. С изключение на Израел, който вероятно за да го постигне е хвърлил невероятни пари. Нямам, разбира се, данни. Не ги критикувам, всеки се оправя както може, но истината е, че шансът на България все пак беше, че е част от Европейския съюз. Да, тук имаме неизпълнение на едни търговски договори, вероятно имат, надали някой го прави нарочно, вероятно имат сериозни проблеми производствени, но пък една фирма, която подписва нещо, трябва да се дава сметка какво може да изпълни и какво не може да изпълни. Още повече, че голяма част от тези ваксини бяха предплатени. Ако Европейската комисия не беше вложила огромни средства над 2 милиарда евро, нямаше въобще да има ваксини, тъй като фирмите ги направиха толкова успешно и бързо благодарение на тези предварителни плащания. Така че сега е момента пък те да се отплатят на обществото, което за съжаление не става в пълния си размер. Сега съм убеден, че ще се преодолее и този стрес, но много добре тръгнаха нещата в България. Достигнахме над 20 хиляди имунизирани, което ще да ни помогне да решим проблема много бързо. Сега факт е, че последните дни бяха имунизирани десетки хиляди хора, може би над 50 хиляди общо. Гарантирани ли са вторите дози на всички имунизирани до момента? Да, гарантирани са. Ако знаете колко често се срещам с такива, макар че избягвам вече да го правя в социалните мрежи с такива неправди, вчера пак някой умно обясняваше на цялата аудитория как ние лъжим непрекъснато, защото сме внесли 500 хиляди дози, пък сме направили близо 200 хиляди. Ами много ясно, че е така. Точно защото пазим вторите дози. Не пазим втори дози единствено от началото на тази кампания, защото се увеличаваха доставките, ама виждате, че и това винаги е под въпрос. И сме сигурни, че при увеличаващите доставки няма да има проблем с осигуряването след 70 дена на втора доза на тези хора. Иначе за всички останали, които започнахме от самото начало на процеса, включително за тези, на които не сме направили и първата доза. Това е изборната администрация. Това са над 90 хиляди души. За тях пазим и първа и втора доза, за да сме сигурни, че може да предложим до изборите изпълняване на цялата схема. Като казахте изборната администрация, там шансът е да бъдат вакцинирани само с Pfizer, за да може да се направят двете дози преди
Точно така. Тук водещо беше схемата на приложение да е максимално къса, за да имаме време до изборите да ги обхванем. А в същото време обаче вчера информационните агенции разпространиха данни от проучване в Израел, че е възможно Pfizer да защитава само при една доза. Очаква ли се преминаване към еднодозово вакциниране с Pfizer и ако да, при какви условия, за да бъдем максимално ясни? Всички ваксини защитават след първа доза. И няма принципни, поне по данните, които имаме до момента, няма принципни разлики между процента на защита между трите ваксини, които ползваме. Другият въпрос е, че тя не е 100%. Никой само с една доза не може да бъде сигурен, че е тотално защитен. Максимално защитен е седмица до 10 дена след втората. И това е пределно ясно и то важи не само за тия ваксини, а за всички, които ползваме и в детския календар. Тоест да ви разбираме ли, че с цел икономии няма да се предприеме преминаване към еднодозово вакциниране с ваксини, които са предписани и по кратка характеристика са с двудозово приложение? Точно така. Ние не можем да излезем от кратка характеристика на продукта. Тя е лимита, който фирмата е определила на база на много изследвания и няма как да не го следваме. Другият въпрос е, че поели сме ангажимент към тези хора, за да не се страхуват, за да върви гладко процеса, че ще им осигурим тези две дози и ние ще го направим. А кога очаквате да се възстановят зелените коридори за масово вакциниране? Изцяло зависим от доставките. Ако те са в рамките на това, което самите фирми ни подават, защото ние от тях получаваме графиците и след това започваме да режем постепенно, тъй като, нека бъдем честни, не е само AstraZeneca тази, която съкрати доставки, и от другите фирми имаше, но много по-малки корекции. Така че ако те изпълнят тяхната част от договорите, много бързо можем да ги възстановим. А кога хората ще могат да заявяват желание за конкретна ваксина? Защото до момента малко, нали, искаме или не искаме, можем да избираме, но с какво искаме, не можем. Не, можем, но тогава няма да се имунизираме в момента. Вижте, малко ми е трудно да кажа, вероятно към края на март, пак казвам, ако всичко пристига на време, защото ние за март имаме подадени, пак казвам, по фирмите са ни подали над 500 000 дози доставка. Това ще е достатъчно да работят зелените коридори и да има и достатъчно ваксини. Но очакваме да дойде и четвъртата. Ако някой държи да се имунизира с нея, нали, само една доза ще бъде тя на Janssen, окей, тогава пак трябва да изчака тя да дойде в Европа. Очакваме още две ваксини, вероятно някъде в късната пролет или ранното лято. Така че избор ще има на един по-късен етап, когато разполагаме с всички ваксини. А електронната система за заявяване на имунизация кога ще заработи? Категорични ли сте, че започва на 3 март, каквито бяха предварителните очаквания, или ще се наложи да отложите заради проблема с доставките? Не, няма основание тя да се отложи. Кога ще разполагаме с ваксини едно, а да се запишете и да се запазите час е друго. Но разбира се, ако няма достатъчно ваксини, няма да може да се изпълни този график, което ще така постави под въпрос действието на тази система. Иначе от чисто софтуерна гледна точка, уверенията на колегите от информационно обслужване са, че наистина след 3 март тя може да заработи. Аз лично не мисля, че тази система ни дава нещо, кой знае какво в плюс. Ако вие сте се записали при личния лекар, ако вие имате достъп през зелените коридори или като част от хората обхващани във втора и трета фаза, вие достъпът до ваксини така не ще го имате. Въпросът е ваксините да ги има, за да може всичко това да работи. Новината, другата, която излезе от вчера, е, че Европа върви към въвеждането на така наречените сертификати за вакцинация. За какво обаче ще се ползват тези сертификати? Чисто практично, освен, нали, това, че имаме някакво картонче, образно казано. Много важен въпрос задавате, защото пак започва една дискусия, която толкова се отмести от същността на нещата и влезе в такива правни дебри, дали това е дискриминация или не. Ами никаква дискриминация не е. Това е даване възможност на човека, който е изпълнил дълга си към обществото да пази себе си и другите, да преминава по-лесно и по-бързо, да кажем, през КПП-та.
логично е, когато ти си защитен и когато не си опасен за околните, да не минаваш през тия процедури да се иска от тебе PCR тест или доказателство за това, че в момента не си носител и така нататък, тъй като ти си взел всички необходими мерки, които обществото ти е предоставило. Пак казвам, защитил си себе си и останалите и по-скоро това е положителна дискриминация, нещо, което даваме на хората за това, че са си изпълнили дълга, но няма да е държавата тая, която ще слага бариери или ще казва, ти не си имунизиран, няма да имаш достъп или къде си. Това ще се случи, аз виждам какво се случва в туризма. И да не го направи България, толкова успешно ще го направят нашите съседи, Хърватия, Гърция, те почнаха да го правят. Гърция, Турция. Започнаха да го правят всички, именно, които ще искат да ходят много и аз не виждам нищо в Северна Гърция. Това е начин да стигнем още по-бързо до тия заветни 70% и освободим обществото, което ще се освободи благодарение на тия хора, които са имунизирали, а не на тия, които пишат глупости по Фейсбук. А кой как ще издава тези сертификати? Те са вече заложени, вече се издават. Всеки, който е получил втората доза на ваксината, информационната система за COVID генерира документа. Той е на български и английски. Той е с QR код. Ние в момента сме в процес на договаряне с Израел да подпишем, и аз не знам, протокол за взаимно признаване, но те държат, а и ние, граничните власти на базата на QR кода да могат да влязат и да видят, че този документ е автентичен, че е верен, че човека наистина е записан в системата и това да улесни неговото придвижване. Защо го правим? Защото вече се натъкнахме и аз лично изпратих няколко сертификата, издадени от различни уж лаборатории във Великобритания на наши хора, които се прибират и показват, че са изследвани с PCR тест. Имаме много сериозни съмнения. Граничните власти ги проявиха тия съмнения и действително очакваме отговора да видим има ли такива. Сигурно има и фалшиви. Хората паспорти фалшифицират, засорния фалшифицират един документ. В същото време, например, туроператорите предлагат хората, които са вакцинирани в България и пътуват, да речем, до Истанбул, на прибиране, поне на прибиране, да не правят PCR тест. Не за друго, а просто да не плащат още едни пари, което ще даде глътка въздух на туристическия бизнес, повече хора да могат да се това е абсолютно логично. Аз лично би го подкрепил. Само, че, вижте, пак влизаме в тия дебри, които Европа си причини във връзка с граничните процедури. Ако няма единно европейско решение, става такава шарения, всяка една от 27-те страни си измисля критерии, слага ограничения, слага изисквания и човек да се придвижи от България до Германия, едва ли не, минавайки през три граници, трябва да има 3-4 различни вида документи. Най-добрият вариант, според мен, е Европейската комисия да въведе такъв документ и той да важи за целия Европейски съюз. Иначе, ако това не стане в рамките на 2-3 месеца, да, на база двустранни спогодби, ние вероятно ще сключим такива споразумения с нашите съседи, където обмена е най-интензивен. Я вече казахте, че се очаква скоро време одобрението на следваща ваксина от страна на ЕМА. Сега съобщенията предварителните, например за Джонсън и Джонсън, са, че тя е с ефективност 72-85%. Това какво означава? Останалите 15%, например, ако приемем максималното 85%, какъв риск носят? Никакъв. Те могат да се разболеят, но по начин, по който или въобще няма да разберат, че са разболели, или ще го изкарат като един лек грип за 2-3 дни. Това, което гарантират ваксините, не е 100%, че няма да развиеш симптоми, а че няма да имаш тежко заболяване и смърт. И това е предостатъчно. Ние повече от тях не може да искаме. И този процент на ефективност е напълно задоволителен, напълно достатъчен те да свършат своята работа. Какъв риск поемете с отварянето на дневните заведения и ресторанти? Много важен въпрос, защото включително и между нас експертите, разбира се, има остри дискусии по въпроса. Опитваме се да пазим този баланс, който вече цяла година се опитваме да пазим и да не гледаме само единствено медицинска страна на въпроса, а и всички останали последици, защото те никак не са леки, икономически, социални и така нататък. Но моето лично мнение е, че дори на малко по-ранен етап можехме да ги отворим, поради простата причина, че всичко зависи не от това дали те работят или не, а как работят, как се държим в тях.
Няма риск, ако човек със семейството си влезе в 8 часа, вечеря в ресторанта и се тръгне 9,5 или 10. Никакъв риск няма. Ние сме на 2 метра от следващата маса, ние не сме много хора на масата. Тоест, хората, които ни обслужват, пазят всички. Ако сме достатъчно отговорни, да спазваме мерки. Абсолютно. Кой от щамовете в момента доминира при разпространението на COVID у нас? Все още е класическия, но расте процента на британския вариант. Всъщност, сегашното повишение на заболеваемостта и в България, и в Европа се дължи в огромна степен не толкова на мерките, а на британския вариант. Много кратко. Защо няма в момента грип и пневмовируси? О, много интересен въпрос, вече чисто научно. Аз очаквах нещо подобно, но не чак в такава голяма степен. До такава степен е заел терена COVID и коронавируса, че той не остави възможност, те са в конкурентни отношения. Нали, кой ще се възползва от нашето тяло е въпрос на кой има повече качества в момента като вирус. Очевидно, коронавируса успя да изблъска всички други, което доведе до това, че на практика грип няма. Сега да чукаме на дърво, защото може и по-късно. Тоест, потвърждава се научната теза вирус върху вирус. Не да, може. Така е. Те са конкуренти. Това е ясно. Добре, благодаря ви много за този разговор. Председателят на антикорупционната комисия Сотир Цацаров даде първото си телевизионно интервю, след като вече повече от година е на поста. С него разговарях в късния следобед вчера. Искове за отнемане на имущество в размер на 3 милиарда и 500 милиона лева е внесла антикорупционната комисия в съдилищата в страната. Делата, които се водят, са 690. Вече година и два месеца председател на комисията е Сотир Цацаров. Той представи отчета си за изминалата година пред Народното събрание. Здравейте, господин. Здравейте. Последните искове, обаче, които внесохте само преди седмица, са за над 406 милиона от Васил Бошков, съпругата му Елена Динева и други лица, общо казвам сумата. Предполагам, че те трябва да бъдат допълнени към тази сума, която отчитате в доклада за миналата година. Ако отчитаме годишни периоди, те ще бъдат включени в годишния отчетен доклад за следващата година, който ще отчете настоящата. Но иначе сте прав, цялата тази сума трябва да бъде прибавена към общата сума на предявените искови претенции. Ако трябва да сме съвсем коректни, общия размер на исковете срещу Васил Бошков и свързаните с него лица е в размер на 278 милиона лева. А иначе на едно заседание бяха приети решения до сумата 400 и повече милиона лева, точно тази, за която споменахте вие, тъй като те касаят и други лица. Какви са обаче основанията да искате конфискация на имущество за такава висока сума от господин Бошков и неговата съпруга и свързаните с тях лица? Принципно законът предвижда определена категория престъпления, нека го наречеме лист от престъпления, които най-общо са свързани с престъпления, свързани с получаване на незаконна облага или участие в организирана престъпна група. Механизмът е такъв. Когато прокуратурата повдигне обвинение за такова престъпление, постановлението за повдигане на обвинение се изпраща на комисията. От тук насетне комисията започва проверка на имущественото състояние и ако установи несъответствие в имущественото състояние, такова каквото то е визирано в закона, т.е. най-общо казано имущество, за което няма законно обяснение, няма законен източник на доход, се стига до, в крайна сметка, предявяването на иск пред съда. Но трябва да подчертаем, че всъщност ние работим по механизма на така наречената гражданска конфискация, т.е. производство при нас, което е абсолютно независимо от наказателното, но което има за свое начало повдигането на обвинение в едно наказателно производство. И още нещо, всичко това, което претендираме, всъщност ние го претендираме пред съд. Казано по друг начин, механизма не е автоматичен. Установяване на незаконно придобито имущество, решение на комисията и отнемане на това имущество. Ние доказваме незаконността, т.е. доказваме своята теза в едно исково гражданско производство. Ако ползваме термина за него, най-точният е в едно състезателно производство, т.е. на равни начала с лицето срещу, което се предявява исковата претенция. Така че в крайна сметка гражданският съд е този, който решава дали нашата теза е права или иска следва да, и така иска следва да бъде уважен, или ще се стигне до отхвърляне на исковата претенция, което също е нормална ситуация. Да, разбирам, че вие до момента сте свършили част от работата и сте установили имущество, което надвишава официално декларираните доходи. И от тук насетне обаче започва същинската част, която пред съда ще трябва да се докаже кой и какво, тъй като от другата страна има възможност пред съда да посочи документи. Определено. Оправдават. Но нека кажа така и частта, която е преди тази, която нарекохте същинска, е най-малка по обем работа.
Най-малкото комисията е контактна точка за обмен на информация с значително количество други чуждестранни партньори и страни по международни мрежи. От тези и спрямо тези партньори се изпращат за всяко лице, не говорим конкретно дори само за Васил Божков, съответни запитвания, когато имат данни за лице за имущество, притежавано в чужбина. По същия начин, когато чужди партньори или чужди агенции и институции, които се занимават с отнемане на имущество, имат данни за техни или граждани, които имат имущество в България, те отправят запитвания към нас. Тоест, тече и се осъществява една доста, бих казал, значителна по обем дейност, която е свързана с това да се установят доходите на проверяваните лица, да се установи тяхното имущество, да се направи икономически анализ, да се сравнят те и при несъответствие, което показва липса на законни доходи за придобито имущество, да се предяви исковата претенция. И сте напълно прав, че оттам нататък започва същинската борба, борбата в съда. Фактът обаче, че в случая Божков, а може и друг, срещу който сте внесли иск, не е в страната и не желая да се върне. Как гарантира неговото право на защита пред гражданския съд? Е, гарантира го Гражданския процесуален кодекс. Всяко лице има правото да упълномощи свой процесуален представител и в огромния брой от случаи лицата, които не са в страната или да речеме не се явяват по тия процеси, упълномощават свои представители. А в случаите, в които няма такъв упълномощен представител или лицето дори не е проявило интерес да го направи, има съответни правила по ГПК за представителство. Тоест, не, нямаме ситуация, при която да сме изправени в борба, както беше наречена тя, която да е с известни преимущества за нас поради отсъствието на другата страна. Опитът ви за една година обаче какво показва? Нужни ли са и какви законодателни за дейността на комисията? В началото на мандата ми тук бях убеден, че промени са нужни единствено и само или най-вече в областта, която е свързана с публичния регистър. Аз съм го казал много пъти и не съм го казал само аз. 50-те категории лица, определени като висши публични длъжности, се нуждаят от много по-ясна дефиниция, от много по-голямо прецизиране и от изключване на категории лица, които нямат нищо общо с определението за висши публични длъжности. Сега обаче, имайки предвид всичко това, което наблюдавам от набраната до момента съдебна практика, опита ми със съвместната работа с колегите ми тук, тук работят много добри юристи, а и работим добре с останалите членове на комисията, бих казал, че промени са необходими и в частта, която касае отнемането на имущество. По-скоро, ако мога да го кажа с едно изречение, има натрупана значителна съдебна практика, която трябва да намери отражение в разпоредбите на закона. Защото когато законът е, грубо казано, правен, той е от сила от януари 2018 година, част от тази практика не е била въобще формирана. Сега и ние имаме практика, и съдилищата имат практика. И се оказва в много случаи, че законът наистина трябва да претърпи корекции. Интересното е, че няма народни представители, които да не споделят идеята за необходимост от промени в закона, но до момента това не е направено. В два поредни доклада, включително и в настоящия, ние посочваме необходимостта от това. Посочваме, че сме готови с експертни варианти и че при наличие на политическа воля тези експертни варианти могат да бъдат предоставени най-малкото за обсъждане. Така че надеждата е, че може би следващия състав на Народното събрание наистина ще предприеме действия в тази насока. Добре, какви обаче биха били практическите ползи от промените, които предлагате в законодателството? И практическите ползи ще бъдат свързани на първо място за самите законодатели. Ще се прецизира режимът, при който те самите подават декларации за имущество и интереси. Практическите ползи ще бъдат за лицата, които са в целия този кръг лица, висши публични длъжности. Достатъчно е да ви кажа, че за миналата година ние сме получили и обработили не по-малко 12 000 декларации за имущество и интереси. Трябва да се създаде много прозрачен, много публичен, но и много улеснен режим за деклариране. Това от една страна. От друга страна, по отношение на отнемането на имуществото, трябва да има съвсем ясни гаранции, не за комисията, а за лицата, в повечето случаи срещу които ние завеждаме определени искове за отнемане на имущество, че това ще става при пълно
отчитане на тяхното имотно състояние и при пълно отчитане на разликата в приходи и разходи, такива каквито са тези ориентири, които вече ни дават трайната съдебна практика. Тоест, смятам, че поправките са по-скоро да ги нарека така, не толкова необходимите поправки и изменения в закона, не толкова политически обусловени, колкото експертно-юридически необходими, но с много голяма полза и за лицата, които определяме като висши, заемащи висши публични длъжности, и за комисията, но и за ответниците в делата. Тоест лицата, срещу които водим тия дела. Защото в крайна сметка те са български граждани с равни права. Парламентът прие неочаквано кротко доклада ви. Дори в комисията нямаше остра дискусия. Бяхте питани по същество, но днес направи впечатление и една забележка към вас. Предявени искове за 400 милиона през годината, уважени за 20 милиона. Защо се получава така? Аз се чух много добре. Тя беше направена в залата от народния представител Милко Недялков. Погледнато отстрани, въпросът е логичен, но от друга страна той има своето, да го нарека така, съвсем юридическо обяснение. Естествено е, че има разлика между цената на исковете, които са предявени, и цената на исковете, които са уважени за една година. Първо, исковете, които са предявени, се предявяват в течение на няколко изминали вече години. Второ, исковете, които се предявяват, преминават три инстанционно съдебно производство. Казано по друг начин, всичко това, което започва и което мерим за отчетната година, далеч не е равно на това, което е приключило през отчетната година. А в крайна сметка има и още един момент. За годината ние сме преживели две, да ги нарека така, питания до съда на Европейския съюз и едно тълкувателно решение на Върховния касационен съд. Едното питане завърши с решение на съда в Люксембург, на съда на Европейския съюз, който каза, че въведената у нас процедура по така наречената гражданска конфискация по никакъв начин не противоречи на правото на Европейския съюз. Това обаче беше само началото. Спрени бяха 15 граждански дела до изчакване на това решение на Европейския съд. Последва второ питане със същото съдържание. Докато съда от съд страната, мисля, че Софийски градски съд. Докато съда на Европейския съюз се произнесе и по него, само през миналата година броя на спрените дела е 164 до 31 декември на 2020 година. В момента е 203. Казано по друг начин, няма как съдопроизводствената машина в началото и в края да изравни това, което търси конкретния народен представител с въпроса си. Далеч не изхождам от мисълта, че въпросът му е злонамерен. Аз казах какво мислят по отношение на всичките въпроси, които е задавал и неговата дейност. Но причината е така. Това е съдебно производство. Като прибавя изпиранията, трудно мога да определя, че всички те са вдъхновени не на съдилищата, а на предизвикалите ги действия от благородни помисли за доброто на комисията и на съдопроизводството, виждате какво количество дела в момента са в пълно статично състояние. Как обаче оптимизирахте работата тук? В концепцията ви при изслушването подчертавахте необходимостта от засилване на капацитета на дирекция антикорупция. Комисията е известна и с това име антикорупция. Това е наложилото се в публичното пространство. Да. Именно не само това е основната дейност на комисията. Това е едно от пете направления или шесте, по които комисията работи. Достатъчно е да кажа, че ние в началото на годината бяхме изправени пред много тежки кадрови проблеми. 21% не заед щат. За годината сме провели около повече от 50 конкурсни процедури. Само в момента, т.е. към този момент, са висящи, т.е. в ход на провеждане са още 35 процедури за назначаване по реда на закона за държавния служител. Що се отнася до дирекция антикорупция, т.е. или тя, която носи името по закон дирекция противодействие на корупцията, там елемент и от моята концепция беше силно укрепване на кадровия потенциал. Започнали сме с щат, при който дирекцията е била попълнена на 50 и малко над 50% през 2018 година, започнала е тогава. В момента в резултат на извършените назначения и пак проведени конкурсни процедури, личният състав е попълнен на 75%. Казано по друг начин, положили сме всички възможни усилия според действащото законодателство
кадровия недоимък да бъде преодолян. Нещо трябва да назначаваме нови и нови хора, защото тия хора са необходими за работа. Вие обаче сте човек с опит и в, като съдия, и като прокурор, и знаете, че корупцията е едно от най-трудно разследваните престъпления, защото тя е интимно престъпление. Случва се на четири очи между двама. В този смисъл, къде трябва да търсим баланса между разкриването на този тип престъпление и изчистването на средата от възможността да се извършва такова престъпление? Защото знаем, че има прекалено много администрация, която е така конструирана, че корупцията е привлекателна. То е една комплексна дейност. Ако разчитаме само на това, на което обикновено се акцентира, а то е свързано дори и с укори, и към нас, и към прокуратура, разбира се, то е свързано с дейността на финала, когато вече това, което не съм се сетил за този термин, но той е така доста правилен. Това интимно престъпление вече се е случило. На четири очи, пък дори и не само, пък дори и на по-малко. А ние като чили, говоря като общество, говоря дори и като управленско мислене и мислене на законодателя, огромният акцент е винаги върху този най-краен етап. Разкриване на корупционните престъпления. И осъдителната присъда. И осъдителната присъда. Да. Не, че той е маловажен, напротив, и той в никакъв случай не бива да бъде подценяван. Но някак си малко мислим за това, което подхранва средата на корупция. За дублираща се администрация, за огромни и тежки административни процедури, за излишни и повтарящи се изисквания, при които гражданите са принудени за един и същи документ да търсят дублиращи се услуги. За какво ли не още? Дори за това, което общо взето е възприело един такъв сякаш изпразнен от съдържание израз, превенция на корупцията, а то се оказва нещо много важно. Много важно, защото в резултат на превенцията на корупцията се намалява натиска или се намалява това, което се случва на най-крайния етап. Нека дам един пример да дам, който не е свързан с корупция, но е свързан с нещо съвсем близко. Конфликта на интереси. Ние нямаме това право, за което ще стане дума сега. Но по силата на френския закон за предотвратяване на конфликт на интереси, ние имаме много добро партньорство с френската антикорупционна агенция. Всяко лице, заемащо висша публична длъжност, може да зададе на съответния орган, аналога на нашата комисия, разбира се, в официален вид въпрос, в който да посочи хипотеза, в която желая да влезе. Например, предстои му да сключи договор, предстои му да влезе в управителен съвет на дружество, предстои му да се впише като адвокат и какво ли не още, а той заема висша публична длъжност. Ако го направи, ще бъде ли в конфликт на интереси? Тоест, получава официален запитване. Отговор и в резултат на този официален отговор той предприема или не съответното действие. Ние нямаме това разрешение по закон за предварително становище, в резултат на което целият акцент отново идва на финала, когато конфликта на интереси вече е реализиран. А какви сигнали получавате най-често? Още повече вие се амбицирахте да улесните начина, по който сигналите да стигат до комисията. Ние ще ги улесним още повече. През тази година бяха приети действащи правила за приемане на сигнали. Но като че ли неразбирането в публичен план е, а и такива са очакванията на гражданите, за които те не могат да бъдат укорявани, че по закон правомощията на тази комисия са свързани само с лицата, заемащи висши публични длъжности. Ние нямаме каквито и да е права за действие, превенция и разкриване, разбира се, на корупционни престъпления и каквито и да е други престъпления, които са извършени от лица, които са вън от посочените изрично по закон. Тоест, оттам насетне, всеки ден... Тук можем ли да дадем един пример, за да стане по-ясно на хората. Тоест, ако аз подам сигнал, че един кредитен инспектор в частната банка Хикс ми е поискал подкуп, за да ми одобри по-висок кредит, вие не можете да направите нищо. Не, трябва да го препратим по компетентност на компетентния орган за това. Прокуратурата. Такъв е закон. А трябва ли да се промени тази част на закона? Не мисля, че трябва, защото по този начин ние не се борим за това да се превърнем в универсален разследващ орган. Сектор трябва ли да бъде ангажимент на вашата комисия или трябва да си остане да се разследва там, където е мястото в прокуратура? Не бих казал. Държавата ни има достатъчно институции, които имат тези правомощия. Същото е положението, мога да го кажа и от личен опит до един момент, професионален,
и в прокуратурата. Прокуратурата по същия начин е засипвана с сигнали, които нямат нищо общо с нейните правомощия. Оставям на страна тези, които преследват, особено в активни времена като нашите, като сегашните чисто политически цели, но има и такива, които са свързани с частни интереси, които нямат нищо общо с правомощията на прокуратурата и съответно да речем нищо общо и с нашите правомощия. А какви разминавания обаче виждате между представите на хората за конфликт на интереси и конфликта на интереси, какъвто е по закон? От законова гледна точка няма, хората имат превратна представа за този. Не, момент. За конфликта на интереси не бих казал това, което казах по отношение на сигналите за корупция и въобще сигналите за осъществявана престъпна дейност. Напоследък се наблюдава не само изключително увеличаване на броя на сигналите за конфликт на интереси, но и за сигнали, които много точно следват вече установена практика на комисията, която в други места е констатирана, повторена и съответно ние сме сигнализирани, че това представлява конфликт на интереси. Тоест сигналите за конфликт на интереси са много точни и много малка част от тях се изпращат другаде по компетентност. Обикновено ни бъркат с оглед правата ни по отношение на несъвместимостта. Ние установяваме конфликт на интереси, но не и несъвместимост. Например, ако кмет притежава и търговски дружества, тогава сигналът се изпраща по компетентност. Но в последните месеци, да кажа, дори за последната година, сигналите за конфликт на интереси, освен че са много, са, бих казал, и насочени точно в целта. Те визират точно хипотези на твърдян конфликт на интереси. Такъв какъвто закона го определя. А опити някой да си разчиства политическите сметки с противник, както от и това, бяхте в тази картина, по мое виждане, никога не се е променяла. Тя е най-ярко видима, не само в днешните, да ги нарека предизборни времена, те са си такива. Тази картина е най-ярко видима, особено на територията на общини и общински съвети. А ситуация, при която група общински съветници сигнализират срещу друга група общински съветници и на следващата седмица постъпва сигнал от втората срещу първата група, да, това е, бих казал, ежедневие. Другият въпрос е, че освен, че тези сигнали сигурно преследват и определени политически цели, една немалка част от тях се оказват основателни. И това поне е хубавата част на нещата. Е, това е хубавата част в общ план. Не само заради статистиката на комисията, а заради това, че закона за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси в тази му част, този закон работи. Една жена я спират пътни полицаи и тя предлага подкуп от 100 лева. Срещу нея започва досъдебно производство, което, разбира се, веднага предизвиква проверка от ваша страна и вие откривате огромна разлика между това, което притежава като имущество и това, което тя може да докаже като доход. Какво следва от тук? Сещам се напълно ясно за примера, който давате. Всъщност, примера показва как работи закона. Подкупът е престъпление, което е в листа престъпления, за които прокуратурата уведомява комисията. Независимо колко, как да се изразя, дребно е това престъпление, ако мога така да се изразя, то е повод за проверка. В конкретния случай подкупът от 100 лева е довел до съответните наказателно-правни последици, които колегите от прокуратурата са реализирали. Само че той и повдигането на обвинение за него става повод за напълно нормална проверка на имущество по закон, която разкрива крещящи несъответствия между имущество и законни доходи. Което означава, че този подкуп от 100 лева може да завърши с, ако съда приеме вашия иск, с конфискация на имущество за около 70 милиона лева. Той най-вероятно ще завърши на първо място с присъда наказателна. Нали? Но при всички случаи ще завърши с много тежки последици, които са съвсем близки до сумите, които вие споменавате. Като бивш главен прокурор и бивш председател на окръжен съд, няма как да не ви попитам, как оценявате тази законова промяна в НПК и в закона за съдебната власт за въвеждането на прокурор, който да разследва престъпления, извършени от главния прокурор и неговите заместници? Най-лесният начин да ви отговоря е да ви кажа, че не е моя работа да я оценявам. Но всъщност, ако трябва да кажа съвсем ясно мнението си, като човек, който практикува тази професия, имам предвид правдата професия, честно казано,
За времето на работа в съдебната система, не само в прокуратурата и в съда, съм видял много странни, какви ли не законодателни идеи. Но това е, бих казал, най-екзотичната идея, която съм виждал. Мисля, че това съвсем ясно показва какво е отношението ми към нея. Това е много екзотично. Спорно дали ще бъде работещо решение. И в същото време, ако си поставим въпроса или ако възприемеме на 100% тази екзотична теза, че това трябва да бъде прокурор, който ще контролира главния прокурор, ние, не казвам, че главния прокурор трябва да бъде безконтролен. Просто задавам и още един въпрос. Изхождаме от презумпцията, че този, който ще контролира главния прокурор, е безгрешен. И новина от последните минути. Главният прокурор Иван Гешев разпространи твит съобщение, според което е разкрита модерна лаборатория за производство на марихуана в ловешкото село Румянцево. Иван Гешев казва, че както са намалени телефонните измами, така ще се ограничат и престъпленията, свързани с наркотици. Ние продължаваме. Пореден инцидент с Боинг, този път от серията 777, по чудо се размина без жертви и пострадали, след като при излитане единият двигател на машината се взриви и отломки от него паднаха в населен район. Авиоиндустрията изживява криза и заради пандемията пътническите превози рязко намаляха, а карго полетите не могат да компенсират загубите. Добро утро, казвам на Тодор Иванджиков, председател на Българската авиационна индустрия, на Асоциацията на Българската авиационна индустрия. Добре дошъл. Добро утро. Сега да започнем от този инцидент. Човешката логика, както и аз подчертах, вижда ситуацията като по чудо без жертви. Обаче двигател се взривява, падат отломки, самолета се приземява с един двигател. Това знак за какво развитие? Представям си, че преди 20, 30, 40 години вероятно щяхме да говорим за единици оцелели, а не за липса на жертви и пострадали. Аз като авиационен инженер мога да кажа, че самолетите са конструирани така, че дори да един двигател да откаже, не може да продължи да лети. С развитието на авиацията, повечето системи така се модернизира, че един двигател компенсира напълно загубата на другия двигател. И натъртването тук в момента, че имаме Боинг с проблеми и така нататък, аз бих казал, че проблемът е в момента в един двигател Pratt & Whitney. Pratt & Whitney с една голяма история. От 1960 година създадена компания, създават прекрасни двигатели, но случват се понякога такива технически проблеми, които предизвикват отказ на целия двигател. С доброто обучение на пилотите в последните години все повече и повече се модернизира и се развиват обученията на пилотите. Плюс техниката също се дублира, триплира по начина, ако нещо откаже, да има веднага с какво да се компенсира, така че безопасно да касне самолет. Тоест винаги да има план. Аз въобще не се очитвам, че самолета е каснал безопасно при това положение. Пилоти са спълнили прекрасно инструкциите си да изключат горивото, да изключат хидравликата, така че пожарът да бъде лимитиран и да касне безопасно самолет без никакви жертви. Пандемията обаче се оказа голямо предизвикателство към авиоиндустрията като цяло. Ако се върнем у нас, тази пандемия как промени българската авиоиндустрия и къде сме на фона на всичко, което се случва в Европейския съюз? Пандемията промени цялата световна индустрия. Ние сме капка в морето. Нашия авиационен парк не е чак толкова голям, което може би до някаква степен помага за по-голяма гъвкавост, за оцеляване. Докато големите компании с хиляди самолети, като американски авиокомпании, които са, те претърпяха тотален срив. Много самолети се паркираха по всички летища възможни по света. Всеки самолет, който е паркирал, носи загуби за паркиране. Състава по-голяма част се освободи. Докато в България се опитваме по някакъв много труден начин да оцелееме. По-малки парковете, говоря като авиационен парк. Самолет са по-малко, хората са по-малко, но е много трудно.
Доста хора се освободиха, доста хора се поставиха на някакъв стендбай режим, който да изчакаме, да видим с надеждата тази пандемия да мине. За жалост продължават втора, трета вълна. Ние само се надяваме, било с ваксини, било с по някакъв друг начин, да се намери решение хората да се върнат и да почнат да пътуват. Последният ден, новините от вчерашния ден всъщност, са, че Европейския съвет на лидерите на страните членки така очевидно върви към взимането на решение за въвеждането на вакцинационни сертификати. В същото време обаче и някои авиационни компании вече обявиха, че ще допускат само вакцинирани хора на борда. Има ли такава опасност изведнъж само вакцинирани да могат да се качват на самолетите? Да, интересно, че използвахте думата опасност. Аз съм от хората, които... Казвам го опасно, защото ние сме свикнали до момента да пътуваме. Да. И това по някакъв начин, ако аз не желая да се вакцинирам, поради една, втора, трета, дори точно поради така. Чисто религиозна причина, например, се оказва, че някой ми отнема основно право, правото да се придвижва. Напълно съм съгласен с вас, но доста вече една, втора компания почва да го обявява това нещо. Допълнително някои компании ще по някакъв начин задължат състава си, стюардеси, пилоти, да бъдат вакцинирани, така че да няма опасност някой човек от екипаж да се зарази, така че те да загубят цял екипаж за следващите полети. Тоест те се предпазват авиокомпаниите от опасността да имат недостиг на състав, ако евентуално един човек се разболее от екипажа, то е цял екипаж, две седмици е извън строя. Авиокомпаниите в момента работят с минимален състав като екипажи. А за пътниците, за нас, определено аз не спирам да пътувам. За сега определено ще изчакам даже за ваксината. Не бързам. Пазя се, предпазвам се, но не се страхувам. И бих, надявам се да има все пак някакъв нормален начин и тези хора, които искаме да изчакаме, да продължим да летим. Трудно е да се намери баланса, защото знаем, че самолета така или иначе може да бъде инкубатор на зараза, тъй като дълго време една група хора стоят на едно място, където въздуха се върти. Нали? В самолета няма как да влиза чист въздух. Да, но минава през едни филтри, особено последните модели самолети, даже имат и ултравиолетови филтри, HEPA филтри, които точно за 2-3 минути фащат всичките вируси и въртят въздуха в рамките на 2-3 минути и той е превъртян, пречистен и пак се връща. Той не е толкова чист, той е замърсен с някаква... Но специално вирусите, те са по-едри от бацилите, по някакъв начин се задържат в тези филтри. Да ви разбирам ли всичко това, което казвате, че в момента по-малките компании имат по-голям шанс за оцеляване? И къде обаче и по какъв начин трябва да се намесват държавите, включително и България като държава, за да подпомогне бизнеса, авиационния бизнес? По-малките компании, както казах, имат по-малки загуби, когато не летят. Един самолет, ако не лети, той генерира загуби. Държавите, големите държави, държавите с история в авиацията, веднага реагирах. Те знаят, че авиацията са едни вени, по които пристигат туристи, бизнеси, така че те трябва да ги поддържат. По този начин повечето държави реагираха, помогнаха на авиокомпаниите си. Тук търсиме в момента асоциацията с министерството, търсиме решение по някакъв начин да бъде помогнато на авиокомпаниите временно, докато мине тази пандемия. Даже след 2 часа имаме среща с министъра, да поговорим пак на тази тема. Къде може да помогнем, как може да помогнем, за да оцелят? Защото създаването на авиокомпания е много трудно. А когато изчезна авиокомпания, пристига една чужда авиокомпания. И ако искаме да запазим нашите компании, нашите пилоти, стюардеси да имат работа, по някакъв начин трябва да им помогнем. И затова се бори нашата асоциация да запазим състава и авиокомпаниите, защото сега вчера чета чешката авиокомпания и те са пред фалит, която е една петата... По големина в Европа. Като най-стара авиокомпания в света. Миналата година обаче, по това време, беше съвсем нормално да видиш голям самолет, препълнен с пътници. Нали, да не говорим за 380 на Airbus. Сега обаче точно обратното.
дори средните самолети са полупразни. Какво става тогава с големите самолети? Ще спрат ли да летат? Ще изчезнат ли от пазара? Като Airbus 380, двуетажните самолети, почти са не изчезнат. Тоест, повечето авиокомпании казаха, че ще ги спрат и едва ли ще ги дигнат във въздух. 747, който пак на Boeing самолет, също е преспиране. Air Force One. Да. Така че това вече е, може би, история. Ще се търси, може би, самолет с по-голяма скорост, по-бързо да стигнат точка до точка, по-малки, по-компактни. Бизнес авиацията работи, карго авиацията работи, което е добре, че все пак част от бизнес авиационната индустрия работи. Може би ще се търсят по някакъв начин по-малки компактни самолети, които да предвижат пътниците от точка до точка, вместо тези големи самолети. Възвръщането на самия пътникопоток ще отнеме поне 3-4 години. Доста хора няма да имат пари, доста хора ще ги е страх. Психологията на човека се променя последната година. Аз виждам как се разделяме на хора, които са притеснени и на хора, които по-смели. Искат се още да продължат да се радват на живота, да продължат да пътуват и да се срещат, да вършат работа по чужбин. Това дистанционна... Сега ходят в Занзибар. Да, Занзибар стана много интересно място. Казаха, като българското приморско е пълно с българи там, но тя е прекрасно място за почивка, хубаво време. Нека се радват хората. Важно да има повече усмихнати хора. Добре, благодаря ви много. Ние продължаваме. След дълги преговори в Пловдив отварят подземието на голям търговски център за туристи. На това място се намират останки от римския стадион, издигнат преди 20 века. Така пловдивчани и гости на града ще могат да разгледат археологическите находки, които се намират на метри от главната улица в града. Колко време отнеха преговорите на общината със собствениците на магазина, за да могат туристите да посещават мястото, сега ще разберем от Златин Бояджиев, който вече е там, след като беше в капана. Добро утро отново, Златине! Добро утро! Намираме се на централната трибуна на античния стадион, или както е познат тук, римския стадион в Пловдив. Това място беше затворено дълги години за реставрация. Тук са вложени милиони левове, за да се експонира този артефакт. При нас сега е заместник кмета на Пловдив по култура, археология и туризъм, Пламен Панов. Да кажете, защо толкова време отне? Ами, защото беше въпрос и на преговори, на въпрос на едно сътрудничество. Ние така успяхме вчера официално да подпишем договор, с който наехме помещенията около тази археология, за да може тук да правим и културни събития и също така да позволим на гостите и на гражданите на град Пловдив да посещават и тази прекрасна централна трибуна на римския стадион, тук където през втори век най-знатните родове на древната Филипопол са имали възможността да наблюдават от най-хубавото място всички спортни мероприятия, които са случвали на римския стадион. Така че вчерашният акт на подпис всъщност е и много важен за град Пловдив, защото ние официално така получаваме всъщност управлението реално на всички експонирани части от римския стадион. За всички от вас, които сте били в Пловдив, знаете, той като цяло се намира под главната улица на града. Към настоящия момент перфектно са експонирани неговата северна част, неговата западна част и сега вече имаме реален достъп и до източната част на централната трибуна на римския стадион, в която се намираме в момента. Тук, където имената на знатните граждани все още стоят изписани по седалките, да кажете, ще има ли билети или нещо друго? Да, обмисляме такъв вариант. Предстои следващите 2 месеца тук да направим леко съжителен ремонт на помещението, да го пригодим така, че то да бъде и благоприятно за самите туристи, с необходимата мултимедийна техника, нещо, което е напълно нормално, за да можем след 2 месеца всъщност ние да отворим официално и да имаме една чисто нова туристическа локация в града. Какъв беше въпросът, извинявайте? Билети дали са? Билети, да, ще има. Обмисляме такъв вариант, което е нещо напълно нормално, защото ние трябва всъщност това, което влагаме и като наем и плащаме, всъщност да се измерва с посетителите. Добре, това беше от Пловдив. Всеки, който иска, може да дойде и да посети това място наскоро. Благодаря ти, Златине. Сега минаваме към колегите от 100% будни, за да разберем какво ще има при тях. Добро утро. Стефане, защо си сам?
Сам съм, защото така повелява традицията. В петък човек трябва да е сам, за да му върви по вода, както се казва. Днес в 100% будни ще разберем много любопитни теми, ще имаме при нас, но първата ще бъде как работи филтърът на българския екип, който спира прахови частици и пречиства въздуха у дома. Една изключително така любопитна тема. 3D технология за решаване на проблема с женското безплодие. Ще ни гостува Спас Керимов. И накрая ще завършим с това, че Люропео отново се завръща на книжния пазар. Ще си говорим дълго и напълнително с Дими Стоянович и Константин Вълков. Останете с нас веднага след новините в 9. Благодаря ти много. Вие останете с програмата на Българската национална телевизия и с новините в 9 с Юлия Наева. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се видим отново в понеделник, точно в 6.